да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, Триединни Боже, Отец, Син и Светия Дух, събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос и те молим, Отче Святи и Правени и Творец и Господар на Вселената, погледни милостиво над нас, грешните човеци, и помилвай ни, погледни на нас през кръвта на Исус и благослови ни, който има нужда от изцерение и цари, който има нужда от спасение, спази Господи, имаме нужда от благовестие в България, защото виждаме, че народа ни загива. Смили се над България, смили се над децата на България, смили се над тия майки, които протестират. Моля те да не бъдат използвани от лукавия за зли цели, защото това роптание ще докара наказание не само на тях, но и ние, които ги подплаждат да роптаят и да негодуват. Ние те молиме да бъде с нас, Души Святи, както ни е обещал нашият Господ и Спасител, че в последно време Божия Дух ще се излива на всяка твар и затова те молиме да посетиш това събрание, Души Святи, да ни изпълни с присъствието си, да минеш от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и да ни цариш, да ни помилваш, който е за изобличение, изобличавай, който е за утешение, утешавай, който е за насърчение, насърчавай, защото ти си наречен утешителят, бъди между нас, ръководи ни и с твоите дарби и служения. Ето има неща, които са скрити за нас, и кой може да каже какво има в човек и в човешкия дух, освен Божия дух. И затова призоваваме Божия дух, всяко да се молиме за болни или са дошли хора с дрехи, върху които ние ще се молиме да разкриваш причините за заболяванията, причините за отстъплението, причините за нападенията, за да се очистват домовете ни, и да се подготвим за страшния ден, който е много близо, където всичко, което е осквернено, ще изгори и тия, които са в осквернени домове, ще изгорят заедно с тях. Идолите на България да бъдат съсипани. Господи, не щади идолите ни, не щади идолите на България. Да, Господи. Засипай ги. Слава да бъде на името Ти, ръководи ни, не ще... Четеме за евангелист Лука. Ние те молиме да ни даш мъдрост, това, което Святия Дух е говорил чрез него, да го разбираме, отвори ни умовете, да разбираме писанията, да не бъдем само забравливи слушатели, но да се замисляме върху нещата, които ти говориш в цялото писание, което е боговдъхновено, и е полезно за поука, за насърчение, за изобличение, за поправление, за да може Божия човек да бъде употребяван за добро дело. Помогни ни да бъдем добротворци, защото злотворците ще бъдат изтребени. Това е Твоето Слово. Помогни ни да бъдем добротворци. Благослови нашето събрание и ръководи ни, Души Святи, и според както си ни обещал, че ще ни дадеш и небесна телевизия, видение, откровения за нуждите, за които се молиме. Молиме те, говори, защото слугите и слугините ти стоят пред тебе и те слушат. Благослови домовете ни, благослови родовете ни, благослови роднините ни, благослови и враговете ни. Господи, да се спестят, да се опомнят, да повярват, защото Твоето Слово е категорично. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, който не повярва е вече осъден. Който повярва в Сина, ще бъде спасен, който не повярва е вече осъден. Господи, смили се над българския народ, защото много са малко ние, които вярват в Божия Син. Сине Давидо, смили се над нашия народ
и дай, Господи, Твоя Дух да действа от най-големия до най-малкия в душите им, в умовете им, в домовете им, за да се каят и да се спасяват нови и нови души. Благодарим Ти за храната, за облеклото, за въздуха, за здравето, за силите, за всичко Ти благодарим и най-вече, Отче Свати и Правени, за жертвата на Твоя Син, който висна на кръста, където ние трябваше да висим, за да бъдем ние благословени, здрави и помогни ни да устоим верни до край, да опазим вярата до последния дъх на живота си. Амин. За да наследим вечния живот и да бъдем там, където си Ти, Исусе, и да гледаме Твоята слава. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, свято Тройце. Амин. В началото на молитвата, Псалом 22. Там да молим и за други неща. И добре. За враговете ни. Да. Някои ще повярват. Някои от враговете ни ще повярват, е казал Святия Дух чрез брат Панчо. Сега трябва да видим, щом се казва 22, трябва да го прочетеме, нали? Така. Хубаво е. Псалом 22 трябва да прочетем. Днеска е последна събота и ще имаме възможност... Само да ти кажа, Елеонора, председницата, това бебето, видях жаба. Еми има лъжлив дух там. А за брат Йордан сега пък го видях, бе да се молиме, сив плъх. Кой? Сив плъх за брат Йордан. Дух. Това е друго място. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш, нито чуваш стенанията ми? Боже мой, викам денем, но не отговаряш и нощем, но нямам отдих. Но Ти си святият, който си възцарен сред Израилевите хваления. На Тебе се уповаха бащите ни, уповаваха се и Ти ги избави. Към Тебе извикаха и бях избавен. На Тебе се уповаваха и не се посрамиха. А аз съм червей, а не човек, укораван от човеците и презиран от людите. Всички, които ме гледат, подиграват ми се. Свиват устните се, клацат глави и казват: Той се упова на Господа, нека го избави. Нека го избави, понеже има благоволение в него. Но Ти си, който си ме извадил из отробата, Ти си ме научил да се уповавам, като бях на майчините си гърди. На Тебе бях оставен от рождението си, от отробата на майка ми. Ти си мой Бог, да не се отдалечиш от мене, понеже скръпта е близо, понеже няма помощник. Много телци ме обиколиха, силни басански бикове ме окръжиха, отвориха срещу мене устата си, като кръвожаден и ревящ лъв. Разтлях се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък, разтопи се всред вътрешностите ми, силата ми изсъхна, като череп и езикът ми прилепна на челюстите ми, и Ти си ме свел пръста на смъртта, защото кучета ме обиколиха, тълпа от злодейци ме обкръжиха, прободоха ръцете ми и нозете ми, мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат, разделиха си дрехите ми за облеклото ми, хвърлиха жребие, но Ти, Господи, да не се отдалечиш, Ти, сила моя, побързай да ми помогнеш. Избави от мен душата ми и живота ми от силата на кучето. Избави ме от устата на лъва и от роговете на дивите волове. Ти си ме послушал. Ще възвестявам името Ти на братята си, всред събранието ще Те хваля. Вие, които се боите от Господа, хвалете Го. Цяло Яково потомство, славете Го. И бойте Му се всички вие от Израилевото потомство, защото не е презрял и не е пренебрегнал скръпта на оскърбения, нито е скрил лицето си от Него, а послуша, когато извика Той към Него.
На Тебе принасям хваление в голямо събрание. Ще изпълня оброците си пред онези, които му се боят. Смирените ще ядат и ще се наситят. Ще хвалят Господа онези, които го търсят. Сърцето ми нека живее вечно. Ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всичките земни краища и ще се поклатят пред Тебе всички племена на народите, защото царството е на Господа и Той владее над народите, ще ядат и ще се поклонят всички богати на земята пред Него ще се поклонят. Всички, които слизат в пръста, онези, които не могат да опазят живота си, потомството ще му служи, ще се приказва за Господа на идното поколение. Ще дойдат и ще известят правдата му на люди, които ще се родят, казвайки, че Той е сторил това. Амин. По-голяма част е пророчество за Господ Исус Христос, за Неговите страдания. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пастбища ме успокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми, чашата ми прелива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми. И аз ще живея завинаги в дома Господен. Амин. Добре, и едното е важно, и другото е важно. Сега песните. Ами нека радваме се, братя, 486. Amen.
това, ако Бог е наш приятел, колко пъти годината ще го търсим? От време на време. Приятелите как ще търсим? Всеки ден се виждат. Всеки ден се чуват и се виждат. Затова трябва всеки ден да го търсим. И не само в нужда, но и в радост. Винаги да го търсим. Друга песен. 490. Когато слушам така да Спаси, Господи,
Сряда през нощта сънувах сън, че с брат Димчо гледаме небето, намираме се долу в Източна гара и то е много красиво, така имаше облачета като наредени. Вчера точно такова беше небето, ако сте погледнали вчера следобед небето. По небето беха тук едно облаче, тук едно като на такива наредени. И гледаме и се радваме на това небе и изведнъж, като очакваме нещо от небето, пред нас застана така един мъж с една диаграма, кръгла, и много сериозно започна да говори и каза: 70% от българите са недостъпни и недостойни за спасение. 70% от българите са недостъпни и недостойни за спасение. 30% от българите са достъпни за спасение, но само някои от тях са спасени. Само някои от тях са спасени. Брат Панчо го нема, някаква сестра имала откровение. От 6000 преминали християни, може би е било през някакъв месец или година, само 300 християни са спасени. Това прави 5% от християните. Разбирате ли какво става? Не от атеистите, от християните 5% са спасени. За това какво трябва да правим? За тия 30%, които са достъпни, ние трябва да им кажем, защото те не знаят. И Господ ги чака да каже: помилвай ме, Господ. Другите са недостъпни. Те са похулили Святия Дух, те са псували Бога, те са гаврали с Света Богородица, те са вършили други престъпления и са недостъпни. Не може, Господ ги отвърля. Трагедия. Страшна работа. И ние се молим и казваме: Господи, нито един българин в ада. Всички българи да бъдат спасени. Бог също иска това. Той иска същото, но българите не искат. Той иска същото, но те не искат. Ето, ние сме свидетели, отиваме при някои хора, които сто пъти го повтарям този случай, министър-председател, комунистите влезнаха в Александър Невски, запалиха големи свещи. Един Свет Пирински беше запалил свеща така, както я палят магьосниците. Е така и тя капе. И магьосниците ги запалят така свеща и тя се топи. И те казват: както се топи тази свещ, така да се стопи еди кой си да умре. Той явно го е направил от незнани. Не е знал, че така се държи свеща. Но некои от тия хора се случи така, че ние ги срещнахме и им казахме:
Искаш ли да повярвах? Дека не искам, аз съм атеист. Аз съм православен атеист. Аз съм еди кака си. Не искам. Недостъпни за спасение. А Господ ще чукне на всяка врата. Ще обиколи на всяка врата. Та Бойка ли удар? Вие знаете, че Бойка беше отишла преди. Много известен български артист, който му се кланяше цяла България. И тя му е казала, много тежко болен. Абе, повярвай в Бога. Ето, той живот, рано и късно. Махай се от тук с твой Бог. Не вярвам никакъв Бог. И след 2-3 дена си отида. И погребение, половината София, венци, а всичко това е за Бадева, дето викам. А той горкия къде се намира? А той къде, когато казва махай се, не искам да чуя за никакъв Бог. Така ние стигнахме до Евангелието според евангелист Лука. Евангелието на Лука е смятано от някой за най-хубавата книга, писана някога. Лука, който е бил високо образован човек, очевидно адресира посланието си към гръцката общност, защото обяснява еврейските обичаи и проследява родословието на Исус чак до Адам. Името на автора не се появява в книгата, но много недвусмислени факти ни насочват към Лука. Това Евангелие е сходно по стил и структура с книгата Деяния на апостолите, което навежда на мисълта, че двете книги са написани от един и същи автор. Лука вероятно не е бил евреин по происход, възпитан в гръцката културна традиция, а лекар по професия. Той придружава апостол Павел в някои от мисионерските му пътувания. Книгата може би е написана около 59-та или 63-та година след Христа. И така, понеже мнозина предприеха да съчинят разказ за съвършено потвърдени между нас събития, като ни ги представиха онези, които отначало са били очевидци и служители на евангелското слово, видя се добре и на мене, който изследвах подробно всичко от началото да ти пиша наред за това почтени Теофили, за да познаеш достоверността на нещата, в които си бил получаван. В дните на юдейския цар Ирод имаше един свещеник от Авиеви отряд на име Захария и жена му беше от Аароновите потомци и се наричаше Елисавета. Тъй двамата бяха праведни пред Бога, като ходеха непорочно пред всичките господни, във всичките господни заповеди и наредби. И нямаха чадо, понеже Елисавета беше неплодна, а и двамата бяха напреднала на възраст. И като свещено действаше той пред Бога по реда на своя отряд, по обичая на свещенството, на него се падна по жреби да влезе в Господния храм и да покади. И в часа на каденето цялото множество на людите се молеше отвън. И яви му се ангел от Господа, стоящ отдясно на кадилния алтар. И Захария, като го видя, смути се и го взе страх. Но ангелът му рече, не бой се, Захария, защото твоята молитва е чута и жената Елисавета ще ти роди син, когато ще наречеш Иоанн. Той ще ти бъде за радост и веселие и мнозина ще се зарадват неговото раждане, защото ще бъде велик пред Господа. Вино и спиртно питие няма да пие.
и ще се изпълни със Светия Дух още от майчината си утроба. И ще обърне мнозина от израелтаните към Господа, техния Бог. Той ще върви пред лицето му и в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към чадата и непокорните към мъдростта на праведните, та да приготви за Господа благоразположен народ. А Захария рече на ангела: по какво ще узная това? Защото аз съм стар и жена ми е в напреднала възраст. А ангелът в отговор му каза: аз съм Гавраил, който стоя пред Бога и съм изпратен да говоря и да ти благовествам това. И ето, ще млъкнеш и не ще можеш да говориш до деня, когато ще се сбъдне това, защото не повярва думите ми, които ще се сбъднат своевременно. И людите чакаха Захария и се чудеха, че се бави храма. И като излезе, не можеше да им проговори. И те разбраха, че е видял видение в храма, защото той и правеше знаци и оставаше ням. И като се навършиха дните на служението му, той отиде от дома си. А след тези дни жена му Елисавета зачена и таеше се 5 месеца, като казваше: така ми стори Господ в дните, когато погледна милостиво, за да отнеме от човеците причината да ме корят до тука. Боже да седне. Вие знаете, че има спорове дали децата да се кръщават и дали могат деца да бъдат изпълнени и кръстени със Святия Дух. Тук какво прочете? В утробата на майка му Йоан Кръстител е кръстен със Святия Дух. И какво говорите, трябва да стане на 18 и на 20 години? В утробата на майка му е изпълнен със Святия Дух. По-натам ще прочетем следващите дни. Какво сгреши Захария? Защо не повярва? За нас е лесно да не повярва. За един българин да не повярва, да. Ама той е потомък на Авраам, който беше на 100 години и Сара на 90 години и тя зачена и роди Исаак. И той какво? Ми не вярва на Словото. Проповядва го, служи в църквата и не вярва. И ангела му казва, че жена ти ще... Ти роди син. Как ще стане тая работа? Аз съм стар и жената е стара. Как ще стане? Еми ще стане. Ще стане. Затова, когато говори ангел, когато говори Бог, нема нужда да философстваме ние как ще стане, какво ще бъде и как ще стане. Ще стане. Щом Бог го каже, става. И то стана. И този Иоанн ще бъде велик и ще приготви пътя за Господа. Той ще дойде със силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към чадата. И това трябва да правим ние християните преди да дойде Исус. Да обръщаме сърцата на чадата към бащите и сърцата на родителите към децата. А това е страшен бич в България. Деца не годуват срещу родителите, родителите се оплакват от децата си и нямат мир по домовете. Защо? Защото не искат да изпълнат една Божия заповед децата. Във всичко да се покоряват на родителите, за да им бъде добре и да живеят дълго на земята. И много деца са болни, и много народ е болен, и причината е, че те не искат да слушат ни баща си или майка. Не искат да ги слушат. Те не разбират. Сега децата са много учени, много знаят и считат, че техните баща, родители не разбират. Аз съм ви казал един пример от моя живот. Като започнах да работя, си спестявах пари и казах на баща ми: ще си купа мотор. А той вика: мотор ли?
Тука мотор нема да влезе. Ще го направя на парчета. Да те вода после по болница. Мотор. Никакъв мотор. И аз му се разсърли. Ма защо бе, толкова хора имат мотори? А когато по това време, нали, бех изкарал курсовете за моторист, и Чорбаджински се казваше този инструктор, той беше републикански шампион по мотоциклетизъм, много ме хареса, почна да ме води и да ме тренира да ставам състезател. Обаче баща ми каза, няма да стане. Аз бех му сърдит за това, че каза, че няма да стане. Минаха много години и в младост на пейката седи един мой съсед, руси, и казва, Петре, всички стави и кости ме болят, страшни болки, по цели нощи не мога да спя. Какво бе, руси бе, какво е станало? Да не си катастрофирал? Не бе, аз съм бив състезател по мотоциклетизъм. И аз тогава се сетих за съвета на баща ми. Тогава казах, Господи, благодаря ти, че си казал на баща ми, че ще чупи мотора, ако го купи. Послушайте родителите си, не мислете, че те са по-неграмотни, защото Бог ги употребява. Бог ги употребява. Послушайте ги, за да ви бъде добре. И така и ние трябва, когато ни се оплакват, на мен ми се оплакват постоянно, братя, сестри на по 40-50 години се оплакват майка си, они се оплакват баща си. Ама не се оплакват баща си, бе, той ти е баща, бе, ще се покориш. Ма той не разбира, ма той не вярва, ма той не вярва както ти вярваш. Нали? Както ти вярваш, така и той трябва да вярва. Извинавайте, че ги казвам тия неща. Е, тук дойде една сестра болна, нападят демони и казва, моля ви се, молете за мене, много съм зле. И аз се попитах, има ли човек, когато да мразиш? И тя казва, мразя майка ми. Ето я там, вика на четвъртия ред. А защо я мразиш? Защото влиза в православната църква. Чувате ли? Ако майка ми влиза в православната църква, тя е достойна да я мразиш. Ами да влиза, бе, да влиза и в джамията, бе, да влиза и в синагогата, какво като влиза. Може и да мразиш майка си, защото може, дали, този ден ми се обади един брат от, той беше този град в Англия, там на студентите, и казва, майка ми вика, не мога да се разберем с нея, защото тя е мюсулманка. Майка ми е мюсулманка. И пости, и гладува за това, що духа, и не е наясно. Ма викам, спокойно бе, моето момче, уважавай и почитай майка ти. Нека тя да види твоите добри дела, твоето добро поведение, твоето държане, и тя ще прецени. Майката на свещеник Боян Сараев също е мюсулманка. И той казва, съсипаше ще от пост. По време на Рамазан ли е, не знам кой е там. Не, един път се яде в денонощието и то само тогава, когато настане тъмнина. И когато трябва да имаш един бял конец и един черен конец, и като се събудиш и не можеш да разбереш кой е белия, кой е черния, тогава можеш да ядеш. Иначе никой яде. Един месец се съсипваше, вика тая жена. Ами какво да правим с тия хора? Така са научени, така са родени. Трябва да се обича, защото са родители. Но баща ми е комунист, аз няма да го слушам. Еми като не го слушаш, ще патиш. Не може, той ти е баща. Ама майка ми ходи, се е заблудила и ходи по тия църкви. Мои приятели ми казваха. А майка им всека сутрин я виждах с едно букетче
отива на църква. Всека сутрин я питам, бабо Радо, не се ли изморява всеки сутрин да ходиш на църква? Ами, какво да правя, Петре? Единият ми син фърчи по облаците, летец. Еми, може да падна и аз всеки ден се моля за него да не падне. И той летец не разбира и не знае, че той за това не е паднал, защото майка му е всеки ден в църквата. Има едно свидетелство за един руски летец, който е бил в Афганистан. И решил да се ожени за едно много добро, кротко момиче, но много заблудено. То било много заблудено и ходило на църква и вярвало в Бога. Вярвало в Бога и той решил да се ожени за нея и да я освободи от религиозната заблуда. Обаче го мобилизират и го пращат в Афганистан. И няколко пъти в това свидетелство го свалят, но остава невредим. И неговите колеги казват, абе, ти на Господ ли си приятел? Ти на Господ ли си приятел? И накрая трябва да го пратят на една мисия с един въртолет в Афганистан, но като се качва на въртолета, той се поврежда и не може да излети. И не може да излети. И всички други въртолети, които са отишли, до един са свалени, защото там ги е чакала такава противовъздушна обстановка, такава артилерия. Артилерия, ракети, какви са били, че всички въртолети са свалени, а не го се е развалил. И той отива при жена си и казва, абе, какво става, бе, Господ ли ми помага? И тя му казва, мъжо, ти докато си във въздуха, аз съм на колене. Ти докато лежиш, летиш, аз се моля. За това Господ. И този човек става християнин и става проповедник в днешна Русия. Става пастир и проповядва Евангелието. Той е комунист. Нали? Защото Бог иска всички човеци да се спасят. Но той сън ме стресна много. 70% от българите са негодни за спасение. Отхвърлят Господ Исус Христос. Те ще си се спасяват по техен. Аз си вярвам по мой начин. Няма да се спасиш по това. Няма да стане по твоя начин. Начина е само един. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, е вече осъден. Край. Това са думи на Всемогъщия Бог. Те не могат да се променят. Ама той е много добър. Може да е добър. Може да е добър. И така, ние виждаме какво става с Захария и с Елисавета. Един ден аз говорих за ангелите и архангелите и беха дошли едни братя там от Божия църква, в дружба и не прекъснаха. Ние не вярваме в никакви ангели и в никакви архангели. Вие не вярвате? Вярваме, бе. Ние ако не вярваме в архангелите и в ангелите, какви християни сме? Що он пише? Ние вярваме, вика, на Божието Слово. Ето това Божие Слово пише за ангели, за архангели. Той архангел ще отиде после при Дева Мария, ще благовества, че тя ще роди Спасител. Ама ние не вярваме. Може би тия хора искаха да кажат, че ние не се кланяме на ангелите или нещо такова. Ама те казват, не вярваме. Аз обаче вярвам. Аз вярвам, че има ангел. И този ангел стои къде? Пред престола на Бога. И Творецът и Господарът на Вселената му поставя задача. Иди в Израел и кажи на свещеник Захария, че до година ще има син. Иди му кажи. И той отива и му казва. А Захария, Божия служител, как ще стане? Не може да стане, аз съм на възраст, жена ми е на възраст, няма да стане. Но стана и жена му
пет месеца и кри, не му казва, а вече е бремен. Така, до тук разглеждаме тая част, защото днеска имаме въпроси и отговори. Сега, преди това обаче, аз искам да ви кажа нещо, което искам да го прочетем и по-прочетем. Вчера, около 12 часа през нощта, ме събуди един властен глас, който каза: Второ Коринтяните, втора глава, от втория стих надолу. Да го прочетеме. Господ иска да ни каже нещо чрез тая втора глава. Защото ако аз ви наскърбявам, то мене кой ще развесели? Ако не този, който е бил наскърбен от мене. И това писах нарочно, да не би, когато дойда, да бъда наскърбен от онези, които би трябвало да ме зарадват. Като имам уверение във всички ви, че моята радост е за радост на всички ви. Защото от голяма скърб и сърдечна тъга ви писах с много сълзи, не за да се наскърбите, а за да познаете любовта, която питая особено към вас. Какво иска да ни каже Святия Дух с тези думи? Какво може да се не? Иска да ни каже, че ние не трябва да се притесняваме, когато трябва да кажем на хората истината, независимо от това, че ще ги наскърбим. Независимо от това, че ще ги наскърбим. Защото като ги наскърбим и като се опомнят, и като се покаят, след това ще се развеселим заедно с тях. Но човеците не искат да слушат истина. Днеска по евангелските църкви, по обоните, навсекъде се проповядва какво беше? Положителното мислене и говорене. Нищо, което да е да се говори за скърби, за страдания, за други. Не. Днешните християни само положително, само скачат, играят, танцуват, веселят се и това ще бъде винаги. Няма да стане. Писанието ни показва, че през много скърби ще влезе в небесното царство. Исус го казва. И апостол Павел казва, ако той е минал през толкова скърби и така нататък, какво казва по-надолу? Въоръжете се и вие със същата мисъл. Християни, въоръжете се с мисълта, че ще минете през скърби. Истински християни, които ще бъдат изобличавани. Защото Господ изобличава кои? Които обича и бие всеки син, с който се обхожда. И горкови, казва апостола, ако не сте изобличени, вършите беззаконие, неправди, гносоти и никой не ви изобличава, тогава какво става? Тогава сте незаконно родени синове. Тогава не сте синове. Вие сте в църквата, ама сте само предмет като предметница. Не сте законно новородени. Искам тук да ви прочета нещо от псалмите, което ми направи впечатление. Вие знаете, че много често се цитира този стих по амвоните. Не се раздразнявай поради злосторниците, защото това води към злотворство. Не се раздразнявай поради злосторниците, защото това води към злотворство.
Масово християните в България се раздразняват поради злосторници. И това умишлено се ни обработва духа на Антихриста, духа на лъже пророка. И ни сервират по телевизии и радио такива неща да виждаме злини и ние да се раздразняваме поради злосторници. И същия псалом, 36 по славянски или 37 по евангелски, продължава. Престани с негодуването и остави гнева. Престани с негодуването и остави гнева. Не се раздразнявай, понеже това води само към злотворство. До тук се цитира по Амоните. И до там. А вижте следващия стих, който аз не съм го чувал. Защото злотворниците ще се изтребят. Тие, които се гневите на злосторниците, ставате злосторници и ще бъдете изтребени. Престанете да негодувате, да се гневите заради злосторниците. Защото същия дух ще ви завладее и ще станете злотворници, а злотворниците ще бъдат изметени. А кой ще наследи земята? Ония, които чакат Господа, те ще наследят земята. Кротките, те ще наследят земята. Не ония, които роптаят, не ония, които казват, сега ще идеме там пред народ събрани, ще негодуваме и ще протестираме. Нямате работа там, ще ви хване същия дух и ще се наредите между злосторници. Защото като роптаеш и обвиняваш някой човек, без да си наясно дали той е виновен или не е виновен, ти твориш зло. Ти твориш зло. Обвиняват някой сега, там. Валери Симеон. Че е казал нещо за тия жени. И сега се води война. Искат да го смачкат и да го унищожат. Никой обаче не казва кой е виновен да се родат тия деца. Никой не го казва, а го знае. Всички го знаят. Тия дето ги може там да излизат, да протестират, те знаят кой е виновен. Знаете ли кой е виновен? Чернобил. И тия, които скриха истината за Чернобил. И българските майки се наядоха с стронци. Над България дойде един облак от стронци. Единствен от Централния комитет на партията, Добри Джуров, беше забранил тайно от Централния комитет в армията всички марули, всичко, което е паднало, е набрано на този ден, да се унищожи. Да се унищожи. Другите обаче си замълчаха. И сега същите тия, господа и техните синове и внуци, крещат и викат, ето, Валери Симеонов е за виновен на тия деца да се родат такива. И още нещо има. Кой е виновен? Греха, бе, братя. Греха е виновен да се родат тия деца. Защо? Защото така пише в тая Библия. А в последно време нечисти жени ще раждат чудовища. А в последно време Ездра, нечисти жени ще раждат чудовища. И ние сме свидетели на такива деца. Отидахме с брат Димчо пред две деца да се молим за тях. Те са, едното е на 10, другото на 8 години ли беха. Изправят ги накрат и те падат. Изправят ги деца и те падат. И когато им заговорихме и аз ги попитах, правили ли сте секс по време на неразположението на жената, мъжът, той вика, това няма никакво значение.
Защото е дошла една много голема пастирка от Америка, в Кричим имало конференция и тя е научила женска конференция, жените да правят секс по време на неразположението си, защото тогава не забременяват. Обаче какво става с мъжа? Той става нечист за 7 дни и когато и мине неразположението и тя зачене от нечист мъж. Мъжа е нечист. И от това се раждат ненормални деца. И когато дойдоха при мене, ми дадаха една покана, за да ме канат на църква, аз чух Божия глас. Не благоволявам в този брак. Не благоволявам. И аз им казвам и я питам, да не би в неделя да си неразположена. Да, отложете сватбата. Ми добре, ще кажем на пастир. Отиват и казват на пастир. И той казва, бабини деветинини, това са глупости. Бабини деветинини. И те се ожениха и след един месец се разведоха. И тя сега е самотна майка. Няма бабини деветинини. Бог като го е казал, той знае защо го е казал. И сега една сестра пита свещеник. Отче, когато съм неразположена, може ли да взимам Господна трапеза? Преди вика, не можеш, ама сега може. Отче, блудството и прелюбодеянието смъртни ли? Смъртни грехове ли са? Преди беха смъртни, ама сега не са. Преди беха смъртни, а сега не са. Ето там идват тия трагедии. Оттам. Обаче никой не иска да го каже. Защо? Защото ще го подгонат. И аз на сън сънувах, ти ще говориш тия неща, но ние ще подгониме. Ще ти направим една засада и така ще те изработим, вика, че те вкараме в затвора като наркотрафикант. Така че ако чуете, че Петър Велев е наркотрафикант, и в затвора да знаете, че сега ми гласат този номер. Защо? Защото те не искат да слушат истината. Не искат да чуят истината. Искат проповедници, които да им гаделичка слуха. Не се притеснявай. Не се притеснявай. Нямам, аз съм много. Не се притеснявай. Моля ви се, когато някой се кае и плаче, не дейте го утешава по този начин. Вие пречите на Святия Дух. Ма не се бой, бе, какво толкова? Какво толкова си направил? Е, голема работа. А той плаче за греховете. Ти, абе, спри, бе, не дай да плачеш. Какво значи това? Спри, бе, не дай да се каеш, бе. Нема проблеми. Нема проблеми. Трябва да се каеме. Трябва. Казвам ви това, за да спреме да се гневиме на тия, които вършат неправди и беззакония, защото като се гневиме, това води до злотворство и ние ставаме зли работници. Зли работници. И говориме зло. А ония, които чакат Господа, те ще наследят земята. И какво да кажем за тия болни, страдащи, изоставени деца, жени? Какво да кажем ние? Бойко Борисов ли е виновен? Кой е виновен? Ето в същия стих пише кой. Млад бях, ето, остарях, и аз остарях, и брат Димитър остаря, но не съм видял праведник изоставен, нито потомството му да проси хляб. 25 стих. 25 стих от 36 псалом. Млад бе, остарях, не съм видял.
на праведен човек, праведният християнин да бъде отвърлен, изоставен и потомството да проси хляб. Не съм. И ако има изоставени, да потърсят греха, да се отречат от наследствената обремененост на бащите си, на майките си, да се отречат. И тогава нещата могат да се променят. Колкото и пари да им дадат, нямат парите да решат проблема. Вие чухте, брат Иван, миналата събота какво каза, не знам дали обърнахте внимание. Той идва от Америка. Там американците им дай пари. И ако имат, вика, един булдозер, с който да гребат долари и да трупат, и да трупат пачки с долари, и да натрупат един хълм с злато и с долари, те си мислят, че по този начин ще бъдат щастливи. Няма да ги ползват. Ние чухме, че в Израел, когато се образува държавата, са докарвали пачки долари с самосвали. Това ли го каза? Моли. Където му бехме на гости. Докараха тук в Бяпо няколко самосвали с пачки долари и ги изсипаха с самосвалите на площада. И ни събраха. Дай си документа, че си еврейски граждани. Ето, аз съм еврей. Броят му 60 000 долара, заповядай. Детето ти еврейче ли? Еврейче. 60 000, дъщеря ти, жена ти, по 60 000 долара. С самосвали са ги сваляли. С самосвали. Ма ползвали ги това? Това ли ни ползва? И сега нашите проспериращи пастири казват: християнин, който страда, който е болен, който е сиромах, той е какъв? Той е прокълван. Той е прокълван. А тук четеме в апостол Павел неговите послания, през колко скърби е минал, в утеснение, в глад, в сиромашия, в гонения. Е, апостол Павел прокълнат ли е бил? Той прокълнат ли е бил? Изпитан. Той е изпитан. А, това е изпитание. А другото, ако имаме проблеми, тогава ние сме прокълнани. Господ допуска. Защо прави така Господ? Защо? Защото избира това, което е немощно, което е слабо. И защо избира това, което е немощно? За да посрами това, което е силно. Избира това, което е нищо, за да посрами това, което е нещо. Избира това, което е глупаво, така пише, за да посрами това, което в очите на хората е мъдро. Което е мъдро. И когато дойдох, каза апостол Павел, аз не ви проповядвах с мъдри думи, за да не се обесили кръста Христов. И аз, братя, когато дойдох при вас, не дойдох с красноречие или мъдрост да ви известя Божиите тайни, защото бях решил да не зная между вас нищо друго, освен Исуса Христа, и то Него разпнат. Аз бях немощен между вас, страхувах се и много треперех, и говоренето ми и проповядването ми не ставаха с убедителни думи на мъдростта, но с доказателство от дух и сила. За да не бъде вярата ви основана не на човешка мъдрост, а на Божията сила.
Не разчитайте на човешката. Не се очудвайте на човешката мъдрост. Не се очудвайте. Ето апостола говори с обикновени думи. Обаче ние получаваме мъдрост между зрелите, но не мъдростта на този век, нито на първенците на този век, които преминават, а получаваме Божията таинствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди векове да ни носи слава. Никой от първенците на този век не я е познал. Защото ако бяха я познали, не биха разпнали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло, ухо не е чуло и на човешко сърце не е идвало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. А на вас Бог откри това чрез Духа. Понеже Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Защото кой човек знае какво има у човека, освен Духът на човека, който е в него? Така и никой не знае какво има у Бога, освен Божия Дух. Ние получихме не Духа на света, а Духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, което и възвестяваме не с думи, научени от човешка мъдрост, а с думи, научени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовни човеци. Но естественият човек не възприема това, което е от Божия Дух, защото за него то е глупост и не може да го разбере, понеже то се изследва духовно. Но духовният човек изпитва всичко, а него никой не знае да го изпитва. Защото кой е познал ума на Господ, че да може да го напъсва, а ние имаме ума на Христос. Амин. Имаме ли ума на Христос? Първо Коринтяните, втора глава. Така, в този дух сега ви моля, който желае, може да свидетелства, може да каже откровени, видени, съновидени. Сега имаме тая възможност, всяка последна събота. Може да задавате въпроси, ако аз не мога да отговоря. Някой от вас тук може да отговори. Но това, което ви вълнува, питайте. Не се обърквайте. Кажи, брат. Аз искам да благодаря на Бога, че пази мен и моето семейство. И ако може, сега наближава Хелоуин, понеже има хора, ни слушат по интернет, да не се объркат, че християни не празнува Хелоуин, да кажете някакво думи, че не трябва да се празнува. И в тази връзка след това, ако се празнува, че не трябва да се взима и Господна трапеза. Така. Няколко думи за Господната трапеза. Хората трябва да знаят. Гледах по интернет едно предаване, в което така наречени реформатори проповядват и казват, че ония, които казват, че ядат Христовото тяло и пият Христовата кръв, са идолопоклонници. Това го чух от предаването на Благовест Бела. Това не е Христовата кръв, това не е Христовото тяло, това са символи. Символи. Тие хора се наричат реформатори. А реформаторите, Мартин Лютер, Цвингли, кой беше той други? Улбрих, говорят и тримата, които са най-големите реформатори там около 1500 и коя година беше, в техните проповеди
На Господната трапеза, това каза Мартин Лютер, заедно с виното ние пием истинската кръв на Господ Исус Христос, която беше пролята на Голгота. Това го каза Мартин Лютер. А какви са тия реформатори сега, които казват, това е идолопоклонство? Освен това, ако когато се отслужва Господната трапеза, християните коленичат да се молят за виното и хляба, те коленичили пред идоли. Идоли ли са? Не. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление, няма страх от Бога. И затова ще ви учат такива учители. Това не е кръвта на Исус. Това не е тялото на Исус. И си имат основание. И се препират. Брат Петре, Исус Христос не беше разпънат на кръста и кръвта му още не беше изтекла, когато той каза тия думи. Той каза тия думи. Кръвта му си беше в него. Тялото си беше негово. Как стана така? Какви са тия обяснения? Обяснения на светски човек. Е, тук апостол Павел, че светски човек счита, че това е глупост. Те считат, че ако пиеме кръвта на Исус и ядеме тялото на Исус, това е глупост. Обаче, ония, които го приемаме с вяра, знаем, че не е така. Защото аз ви казвам, при всеки случай, когато тук се услужва Господна вечера и брат Димитър е коленично там и се моли, както те говорят глупости сега, че той е коленичил пред идоли. Чашата и хляба идоли ли са? Не. Идоли ли са това? Усещам сила и помазание върху мене. Радост идва върху мене, че ще вкуса от виното и ще ям от хляба. И съм ви казвал, че имах един сън, че когато брат Димитър сипва в чашата виното, отгоре една струйка кръв влиза в същата чаша. И чувам в съня, това е моята кръв. Никакви символи. Няма символи, разберете го. Това е Христовата кръв. Ама как може да стане? Еми, може да стане. Когато Исус Христос нахрани 5000 души с 5 хляба и 2 вериби, тия 5000 само мъжете, освен жените и децата, идоли ли ядоха? Това идоли ли беше? Какво беше това? Хляб от небето. Това идоли ли беше? Когато в Кана Галилейска вземаха от водата, която Исус беше превърнал в вино и почнаха да пият, идолопоклонство ли беше? Това идоли ли беше? Така че, брате, Господ да пази близките и роднините ти, амин, да не се заквасат от тая сега новобогословска мода, ние взимаме символи. Иди там на бача Киро пастир. Това не е комка, това не е причастие, това е символ. Причастие, когато ние пием от неговата кръв, се съпричастваме, ставаме с него какво? Негови братя. Неговата кръв влиза в нас, ние ставаме негови братя и сестри. Когато ядем от неговата плът, ние получаваме освещение и царение на телата си. И не малко, аз ви казах, че на миналата Господна трапеза брат Димчо ми се обади по телефон и каза, ще се обада на некои да се обади там, като сте на Господната трапеза, количим да те помажа. И обаче закъснял, не се обадил и брат Димитър дойде, като свърши Господната трапеза и каза, искаш ли да те помажа? Димчо желая той да ме помажа,
И Господ го праща да ме помага. И ме помага. Помниш, нали? Аз не можех да спа няколко дни. Не можех да спа нощно време. И като си отидах от тук, си легнах в 11 часа. И се събудих в 11 часа на другия ден. Идва ли ви беха това? Не. Както искате. За мен е свидетелство, че Господ ме посети. Че Господ не ми каза, защо пиеш ти идоли и ядеш то, нали, а не пиеш символ. Затова. Това е моето убеждение. Сега, ако вие имате убеждение, че това са символи, това си е ваш проблем. Добре, има ли други въпроси? Кажи, сестра. Аз имам свидетелство. Свидетелство може? Да. Значи, вчера сутринта с роднините ми се видяхме да говорим за разделяне на място. С роднини, с които се караме обикновено. И след молитви този път имаше разбирателство между нас. Благодаря на Бога. И всичко вина. Да. Първият е, да. Раздели. Това е едното. Другото свидетелство е, че вчера аз бях много болна, не можех да говоря. Беше изцяло заглушен. Молих се и след молитвата веднага се почувствах. Се отсече. Да. Ама ето. Веднага. И другото е, че една приятелка отиде на преглед за рак. Казаха, че има нещо. Молихме се, отиде за второ мнение, казаха, че няма нищо. Ебе. И Бог направи нещо, ние мислиме, че Бог направи. Благодарим на Бога. Слава на Бога. Ако има друг, може да свидетелства. Кажи, Павле. Вчера ходихме с членами на църква, ходихме за Димитров ден, запалихме свещ, така и започваме да си стъпва по-спокойното да намериш и лекарствата и се чувствам по-много по-добре си. И се почувствахте по-добре. Не си първия. Ти няма да бъдеш последния, който като влезеш в църквата и се помолиш, ще се почувстваш по-добре. Обади ми се една сестра от Евангелска църква. В Младост има нова църква и тя се чувствала много зле. Отишла там, коленичила пред един от олтарите, там при един ъгъл. Молих се и такава сила ме изпълни и сега съм така си чувствам, че вече мога да хвърча, викъде. Не да тичам, а да хвърча, а едва му тида. Какво значи това? Ами Господ го няма в православната църква. Лъжа! Господ го няма в Евангелската църква. Лъжа! Господ го няма в Католическата църква. Лъжа! Защо? Защото Господ казва, на всеко място, където са събрани, в моето име, аз съм там. Аз, Господ Исус Христос, съм там, където двама и трима са събрани. Дали е православна, дали е католическа, дали е евангелска, баптистка, методистка, но не разчитайте на тия имена. Повтарям това, което Йоан Павел е казал на конференцията в Цюрих, Швейцария. Нали? За ония, които не са чули. Понеже ми се обади брат Петри, ми е писал, виж какво е, на кого е служил Йоан Павел II. Йоан Павел II от Авона е казал така. Какво значи това? Дяволски поздрав. Ама аз също съм го казал и съм ви казал. Това е дяволски поздрав, не го правете. И ако някой ме е снимал и ме пусне некъде из това, ето го, гледайте го, Петър Вел. Аз го казвам, това не го правете, християни. Поздравявате дявол. Поздравявате рогатия. Ели така. 666. Поздравяват се антихристи, артисти, спортисти. Така. 666. Музиканти. Не го правете. Политици излизат на това и оп,
666. Не го правете. Сега ще ми снима некой. Ме е снимал брат Христос. И ще ми снимат и ще казват, гледайте го то, какво говори. Вижте го, Петър бе. Не ги вервайте на тия глупости. Не ги вервайте. Повтарям вица, който Йоан Павел II е разказал на конференцията в Швейцария. Един селянин отишъл пред вратите на Ада и пита пазача: тук в Ада намират ли се евангелисти? Да, намират. Баптисти? Да. Адвентисти? Да. Пенисати? Намират. А православни? А, има и православни. А католици, вика, няма ни един мали, а дявола му отговорил: пълно и с католици. Очудил се селянин, отива при свети Петър и казва на свети Петър: тук няма евангелисти, нали? Еми няма. Баптисти има ли? Няма. Методисти? Няма и методисти. А, така си и знаех. Няма протестант. А, тук вика, в рая никой не протестира. Ама нема и православни, нали? Е, нема и православни. Е, така си и знаех. В рая са само католици. Апостол Петър му казал: и католици няма. Как така няма? Ми няма. Е, добре да вие, кои ги държите тук в рая? Ни православни, ни католици, ни протестанти. А какви са тие в рая? Апостол Петър му казал: някои добри човеци, които са имали страх от Бога, и всички верни християни. Кои са тия добри човеци, които са имали страх от Бога? Пророците, пророците, праведниците, Ной, Йов, Данаил, те не са християни, ама са там. Там са, не са баптисти, не са православни, не са католици, ама са там. И за тая работа го обвиняват, нали, и казват: а, Йоан Павел II, той иска сега да обвинява всички християни. Не иска да ги обвинява, човек и казва: не се колете едни други, не се колете, съжаляваме, трябва да се покаяме, защото католическата църква демонизира Мартин Лютер. Това е лъжа. Нищо от това, което се говори по негов адрес, не е истина. Той никога не го е казал. А католиците са говорили и са казали: Мартин Лютер искаше да разруши църквата, да я раздели и да я разруши. Мартин Лютер никога не е искал да разруши църквата. Мартин Лютер е искал да реформира църквата, защото се е напълнила с езически обичаи и традиции. Това за реформацията. Добре. Въпроси? Кажите се. Искам да изповядам, че съгреших, като се претоварих правота, и сега съм с възпалена става и съм с много силни болки. Ще се молим и за теб. Когато бех в казармата, имаше штанги. Аз не съм тренирал да дигам штанги, но там дигаха штанги. Един дигна 70 кг, другия дигна 71, другия 60. Аз казах: на мен ми сложете 90. Да се изпукам, дето вика народа, хвана ги, напънах се, дигна ги. И два дена кръст, крака, всичко бъдови. Защо? Претоварвам. Защо?
претоварвам някои слушани. Вие хора, които тренират, те знаят как да ги свърлят, как да застанат. Аз да се изперча, там че съм много силен. Верно, дигнах 90 кг. Ама после бех болен 2-3 дена. Защо? И бил загрят. Трябвало е да се разгрееш. А, трябвало е първо да се загрея. Той ни наредил там. Ротния вика, айде дигайте сега щай. И всеки да се покаже колко може да дигне. Така че, сестра Цецке, разбирам те, и аз го правя, и аз съм го правил. Носа две чанти по 20 кг. И после е тук, рамената ме болят. Защо? Защо? Като може да носа по 10 или по 5. Даже е можело да си щупиш ръцете от силно претоварване изведнъж. Ами, е, Цецка е трябвало да загрее първо и тогава, и тогава да дига тежести. Не дейте да се пресилвате повече, отколкото ви е силата. Моля ви се, това е лукав дух. Това е духа на този свят. Вие знаете, че има такива екстремни спортове. Тия екстремни спортове ги ръководи дявол. За да може другите да тръгнат по тия екстремни спортове и да загиват и да си чупат крака, ръце и така нататък. Какво ще направи с това екстремизъм? Да се покажеш колко си велик. Колко си велик. Каква е истината? Една песен пеят Божия църква. Само Бог е най-велик. Всичко друго сме човечета. Човечета нема велики. Ще се молим и за сестра Цецка, Господ да й цари съвършено. Кажи, брат. За Хелуин не ми каза... Днеска ли е Хелуин? Не, следващата седмица. Ама е хубаво да кажа... Утре ли? 31. А, 31. Сряда, май се. Да. Християните не трябва да празнуват Хелуин. Не. Не трябва. Това, което аз имам като откровение, е всеки, който носи на тялото, на обувките, черепа и кости и има в дома си образи на дявола или на смъртта, отварят семейството си и тялото си за дух на смърт. Ако искате ми слушате. Отваря семейството си и сега, когато убиха това едно момче на велосипед го удари, някой го отрепа. Баща му излезна пред телевизията. Е, толкова голем череп имаше тук на териста. Смъртта влезна в неговия дом. Той не знае, но носи този череп със себе си. А това е знамето на смъртта. И смъртта е личност. Запомнете, смъртта не е само преминаване от дух в живота. Защо? Защото в Откровение Господ казва, ще бъде унищожен Антихриста, ще бъде унищожен Сатана, ще бъде унищожен и дух на смърт. Дух на смърт ще бъде унищожен. И затова не ги носете тия работи. Не се кичете с тия работи. Християните не го правете. Сашка, тук ли? Отиваме ние да се молим на Сашка за децата. Влизаме вътре. Едното дете е легнало там на кревата и отгоре едно отдяло да се е толкова голем череп. И викава, бе, сестра Саше, какво е това, бе? Какъв е този череп тук на това отдяло? Брат Петър, ти не знаеш ли, бе? И това, бе, е знамето на пиратите. Ама не, то е модерно. Е, какво да го правят това хубаво отдяло, вълнено отдяло? Викам, добре, айде ще ти го платим, за да може да го запалим и да го изгорим. А, не, аз ще го фърля в контейнер. Ти ще го фърли с контейнер и там ще го намери друг и ще се завие с този череп. Не го правете, бе, това се прави умишлено. Не разбирате ли, че това е действие на духа на Антихриста? Да попадне българина под проклятие.
да се окичи с черепи и кости. С това ли трябва да се кичи? Ако некои носи кръст, то е идолопоклонник. А ако носи череп, няма проблем. Така ли е? Значи срамуваме се от кръста, а не се срамуваме от череп и кост. Не го правете. Моля ви се, стойте на страна от тия череп и кост. Искам да прочетеш 1 Тимотей, 2 глава. Осми стих до края. 1 Тимотей, 2 глава. 1 Тимотей. Защото аз го прочетах в неделя, тук сутринта от 10 часа и от страна на сестри имаш обратна реакция. Искам и да го обясниш. И тъй, искам мъжете да се молят на всяко място, като издигат ръце святи, без гняв и съмнение. Така и жените да украсяват себе си със скромна премяна, със срамежливост и целомъдрие, не със плетена коса и злато, или бисери, или скъпи дрехи, а с добри дела, които подобава на жени, които са се посветили на благочестието. Жената да се учи мълчаливо с пълно покорство, а на жена не позволявам да поучава, нито да владее над мъжа, но нека бъде мълчалива, защото първо Адам бе създавен, а после Ева. И Адам не се излага, но жената се излага, та падна в престъпление. Но пак, тя ще се спаси чрез раждане деца, ако те пребъдват във вярата, в любов, в святост и целомъдрие. Или, помните ли? Да. Сега скоро ставаше въпрос, кой може да промени Божието Слово? Може. Кой? Бог. Как така Бог? Тогава той се отрича от думите си. Ами отрича се. Той има право да се отрече. Той каза на Илия: всичкото ти потомство ще умира дълбока старост, сити на дни. Съгрешиха синовете му, Бог прати един Божи човек, а после и чрез Самуил, и какво му каза? Аз бех ти обещал, че всичкото ти потомство ще умира в дълбока старост и ти люби. Но ти не възпираш ли синовете си? То, ти знаеш ли, че те блудстват там около жертвените, са жени. Ти знаеш ли и не ги възпираш ли? И направи мой народ да отстъпи от жертвоприношението. Затова сега ти казвам, всичките ти потомци ще умират в средна възраст. Край. Това обещание е за дръска. Защо? Защото си отстъпил. Нещата са... Тия жени, които раждат такива невъзпитани деца, ще отговарят. Имах един сън, че баща ми нещо страда. И аз го питам, защо си пострадал? Ами плащам за твоя грах. Плащам за твоя грах, Петър. Вие разбирате ли какво става? Децата плащат за греховете на родителите. Ама и родителите плащат за греховете на невъзпитаните си деца. Ами не, той само да учи, няма нужда да ходи на църква, няма нужда да го кръщаваме, няма, не, като стане голем да си решава. И като стане голем, наглъта наркотиците, наглъта алкохола и цигарите, обладаят го сексуалните бесове и оди го спасявай се. И кой е виновен? Родителите. Родителите. Родителите ще отговарят за отстъплението. А тя ще се спаси чрез раждане деца, ако те, има условия, пребъдват във вяра, в любов, в святост и целомъдрие. Ако са развратници, синовете и дъщерите, няма
да се спаси. Няма да, тя ще отговаря, че не ги е възпитал. Разберете ми. И тук жените ви да мълчат в църквите. На още други места в Ефесяните и в Коринтяните също говори, забранявам на жена да получава в църква. 14 глава, Коринтяни. Там не е позволено да говорят. Ако нещо не е ясно, да пита мъжа си, като си отиде от дома, а не да става и да се препира. И сега, милите сестри, добре, че има пастирки, и те казват, превода не е точен. Превода е жените да пазят тишина в църква. Така ли? Не става дума за тишина. А мъжете не трябва ли да пазят тишина в църква? Трябва и мъжете да пазят тишина, и жените да пазят тишина. Но изопачават се писанията. Забранявам на жена да получава в църква. Край. И ако някой от вас е пророк или има Божия дух, той трябва да разбере, че това, което ви пиша, какво е? Заповед от Господ. Заповед от Господ. Не е заповед на брат Виктор или на брат Петър Велев. Това е заповед от Господ. Това е истина. Пастир. Епископ си. И сега чакаме някои да станат митрополитки и папеси и патриарци. Не може. Господ е наредил жената да мълчи в църква. Тя може да пророкува, ако и създаде пророчество. Тя може да тълкува, ако и създаде тълкували. Тя може да има видение. Но трябва да го каже това, което е видял. А не след това да почва да философства. Това, което е видяла, да го каже. И да млъкне. Некои сестри се сърдат от брат Христо, защото той ги прекъсва и на брат Димчо, защото те като почне някоя сестра да получава, да не казвам имена, но се сещам за някой брат Христо. Сестро, забранявам на жена да получава. Чакай ли, чакай? Няма какво ти чакай. Димчо стави сестро, забранявам на жена да получава църква. Кажи си видението и сядам. Ако имаш тълкование върху видение, кажи това значи, ама не да почне да получаваш. Това е което аз мога да кажа. А вие какво може да кажете? Може би брат Димитър е по-възрастен, той е пастир. Трябва ли жените да бъдат пастир? Което пише в Библията в Словото, това е край. Край. Той е казал, он е рекал. Други, кажи се. Имам един въпрос. Значи в Второзаконие 24 глава 2 стих пише, че когато една жена се разведе, може да отиде и да се омъжи пак. Какво може? Да отиде пак да се омъжи. А, за мъж, не за жена. За разведена жена. А, това е въпрос. Новият съвет казва, че който се жени за напусната прелюбодейство, демек разведените жени могат ли или не могат да се женят? Това ми е въпросът. Първо, има апостол Павел, говори по този въпрос, Господ Исус Христос казва, писано е, че ако некои намрази жена си, може да й даде разводно писмо и да се ожени за друг. Но аз ви казвам, кой те напусне жена си, освен по-прелюбоден, който напусне жена си, но не по-прелюбодеяни, той я прави да прелюбодейства. И в съдния ден, той мъж, който е напуснал жена си, ще бъде съден за прелюбодействата на жена. Той ще бъде съден, защото той е виновен. Същото е обратното за жената, която е напуснала мъжа си и той е станал прелюбодейц, тя ще бъде съден за прелюбодействата на мъжа й. Това е. Но той говори там за невярващите и казва, ако некой има жена невярваща, Коринтяните ли беше?
ако има жена невярваща и тя не желае да живее с него, да си отива. И ако някоя сестра има мъж невярващ и той не желае да живее с вярващата, също може да си отива. Брата или сестрата не са поробени под брачния закон. Не са, но допълно. Но по-доброто е тя да живее с невярващия мъж. Той да живее с невярващата жена. С мои думи ви го разказвам. Защото не знаеш, жено, дали ти няма да спасиш невярващия мъж. А да си спаси една душичка, тя е по-ценна от богатствата на целия свят. Тя е по-ценна от милиардите там на тия американските милиардери и на комунистическите олигархи, които и те се хвалят с милиарди. Една душичка да се спаси. Дойде при мен една сестра и казва: хванах го с една ученичка в леглото. Беше заключил, но беше оставил, вика, ключа вертикално. Аз бутнах ключа, падна, отвори го и ученичката в леглото. Какво да правя, брат? Имаш право да го напуснеш. Исус казва: освен по прелюбодейство. Ако хванеш мъжа си в прелюбодейство, имаш това право да го напуснеш. Но по-голямото от това да го напуснеш е да му простиш. Имаш ли деца? Имам. Двама синове. Ако се разделите, тия синове ще страдат. Децата обичат колкото баща си, толкова и майка. Майката не може да настрои децата срещу баща им. Запомнете го. Не може, защото кръвта му е в нея. В него. В детето. И бащата не може да настрои децата срещу майка им. Каквото и да прави. Рано или късно те ще разберат. И ние сме свидетели на такива случаи. Когато майката настрои децата срещу бащата, те се разделих, обаче след това децата се върнаха при бащата и зарезаха майката. Върнаха се обратно. Защо? Това е. По-голямото е да не го оставиш. Но ако си го оставил и той бил невярващ, не си поробена под брачния закон. Има обаче изключение. И аз ще ви кажа две изключения. Сега е покойна. Хвана мъжа и че изневерява с една нейна съученичка. Тая нейна съученичка, беха приятелки от ученици и така, и идваше им на гости, той почна да изневерява с нея. И щеше да се разболее. И той постави въпрос. Ще се раздели, но аз искам да се откажа от бащинството на това дете. И Войчо ми казва: каквито условия да поставя, аз не искам детето ми да загива, не искам да се разболее, да се маха това. И се разделиха. Тя е християнка и не бива да се жени втори път. Обаче сънува сън. Идва и ми разказва сън. Сънувах сън, в който ми беше казано: в твоята работа ще дойде един човек на работа. Той също е разведен. Той е разведен, защото е бил женен за някоя високо поставена там мадама и са го изгонили, защото нямат деца. И считат, че той е виновник, нали, да нямат деца, оставили са ги без наследство. Но ти като служените ти се роди син. И аз сега какво да кажа? Но чакай сега, там идва, щом се е раздела, не трябва да се живе. Идва такъв човек, запознават се, той прави предложение и се жена. Ражда момче и аз съм кръстник на това момче. Може ли да стане? Може, Господ знае кой е виновен, каква е. Втория случай,
Вие го познавате, нали? Когато да се ожени, те дойдоха с неговата първа там приятелка и дома у нас се изкараха. И там му вика, кажи му бе, дърпа се, ние трябва да се ожени, бе. Вие много се обичам. И към аз не мога да кажа. Защо? Защото вие сега се карате, не сте се оженили, а утре като се ожените ще се биете. И те се ожениха. Тя забравенява и носи, тя лежи, а той носи всичко в леглото. С таблата, храни я, пои, носи и бира, защото обичала бира. И един ден, като вземала бирата, не била студена и като замахнала, той добре, че сложил нещо над главата си и викаше, ще ми пръсне слова. И почнахме да се бием. Е сега, така ли да живеят тия хора? И тя подава молба за развод. Той не иска. Направили са някакъв апартамент в Бутонет. Когато излиза пред съда и казва, нищо не искам от този апартамент. Нито една лъжица, нито една вилица. Всичко и оставам на нея. А той получаваше големи заплати, защото работеше с много големи камиони, 70 тона. Всека нощ пътуваше и му плащаха хубава заплата. И дойде дома и казва, какво да правя, разведов мисли. Как, не мога да живея без жена. Ще се молим. Моли ми се. И аз сънувам едно момиче в Бачо Киро, че е седнал там на първи или втория ред и чувам глас. 81-ва година. И му казвам, иди и я питай, дали е 81-ва година, ако е 81-ва година, кани я на кафе, да се разбере. Не, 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 разликата между мен и нея е 15 години. Абе, за Бога нема 15, нема 20 години. Иди я питай. Еми, не ми е удобно. Пратихме, иди питай това момиче, коя година е родена. И тя отида, връща се и казва, 81-ва година е роден. Добре, отива при нея и вика, може ли да се видим на едно кафе? Тук питам, само за кафето ли ми викаш? Ако е само за кафе, кажи, само за кафето ли? Не, не е само за кафето. Еми тогава идва и с мене да отидем и при родителите. И там кажи какво искаш. Отива и там и казва какво иска и сега се ожениха и си живеят и си пеят. Обикалят, аз знам, али другите не знаят какво става. Обикалят България по 3-4 и по пред цялото време, когато пътуват двамата пеят тия песни. Пеят и това е положение. Но тя също сънува сън. Тя сънува, че пада в морето и се дави. И некои казва, хвърли се и извади го от морето да не погине. Тя се хвърля, хваща го и го измъква на брега. И тя го е познала, знае го. И когато той идва да я пита, тя знае, само за кафето ли ми пита. И ето, сега живеят. И буквата казва, не може. Аз казвам, че има изключения и може. Защото Бог е преценил. Може ли една жена, която мъжа я бие като топан, я пребива от бой и тя трябва да го търпи. Да го търпи 20 години или 50 години. Идва пият, бие я, тормози я и ми. Верно е, че Исус казва, дал ви е писмо поради вашето жестоко сърдечие. Но истината е и такава, че много, които ме питате, дали след като сте се оженили и сте се разделили, можете да се ожените втори път, истината е, че вие не сте венчани. Много от сестрите са се събрали и живеят, как се казва това, на семейни деца. Това не е семейство. Това е блудство. Вие просто сте блудствали с този човек.
вие не сте отишли под венчилото. Вие не сте се обрекли един на друг в имане, в отнемане, в болести, в здраве. Аз ще се грижа за тази жена. В имане, в отнемане, в здраве, в болести. Аз ще се грижа за този мъж. Пред Бога! И като ти кажа две думи напреку, иди, айде, взима си шапката и си отива. А оброка, а клетвата, къде отива? Пътувах с един дядо от Копривщите. Какво ще кажеш, дядо? Кво да ти кажа, вика? Изразведоха се из Копривщица половината жени. Абе, едно време, вика, ако мъжа изгони жената, тя се превързва, вика, като котката, като семейство. Привързва се за къщата и е готова да влезе през комина, но да се върне в дома. Сега ви каже една дума и тя ви, аз си работя, имам си пари, с теб и се разправя. И се развеждат. Защо? И така, сестро, отговорът и ми е, по-добре е да му простиш. Но ако не сте венчани, това не е семейство, това не е не си дала оброк пред Бога. И ако си го хванала, че прелюбодейства, по-добре е да му простиш. Ако ти си прелюбодействала, по-добре е да се покаеш. Но, ако не може да се живее, разделяте се. И ето тия примери, които ви казвам, показват, че Господ не е жесток, че при Него има справедливост. И когато една жена е унижавана и е тормозена и е бита, аз съм запомнил един руснак, имаше долу камарци, който биеше жена си и я риташе, и като падне тя на снега и на това, и той скача върху нея и играе казачок. Играе казачок. И тази жена да го търпи ли? Да го търпи ли? Еми, разделя си, като сигурно се разделиха и така нататък. Ако некой има нещо да каже по този въпрос, знам, че Господ, това, което човек е, това, което Бог е съчетал човек да не разлъчва, това се отнася за мен, това се отнася за вас. И нещо ще ви кажа, което е лично. Научих за една моя роднина, че мъжът я изневерява. И тя ми пита, какво да правя? Пише, Исус казва, освен по прелюбодеяние, можеш да го напуснеш. Ако има прелюбодеяние, можеш да го напуснеш. Ами, ще си помисля, може би ще се разбира. Прибирам се вечерта, повелича да се моля. Господи, моля ти за тая моя родина, ако не се покаждат, помогни да се разделат. Чувам един властен, сърдит глас. Никога повече да не си давал такива съвети. Ако дадеш втори път съвет на некое семейство да се разведе, ще те отхвърля. Чувате ли? Ние да не разлъчваме. Ние не даваме такива съвети. А пък човека си решава. За тая сестра, която беше хванала мъжа си, ще му проста да роди децата. Той не беше вярващ, той е. Не им са просто. Минаха години и аз ги видех в ЕТК-то на една конференция. Едини от тук, други от там ходат две момчета. И той, и те, и църква. Тя му е простила. Знам, за уния, които страдат, е много трудно, но това иска Господ. Защо? Защото някой светия, не знам кой беше, свети Григорий Велики ли казваше, 100 годишния живот на тая земя е един миг от вечността. Заслужава ли си заради тия 100 години на тая земя да живееш разкошно или да сменяш жена си или
да се жени за други, за трети, заради вечността. Един миг. И после въпада. Един миг. Затова е по-добре да претърпиш. Освен това, пак съм казал това, пример, извинявайте, се разпрострех, защото е важен. Дойде дома една жена и плаче. От 50-та за църква. И каза, брат Петре, в църквата дойде един елегантен, интелигентен, културен човек. Пастирът ме запозна с него и ми го препоръча да се ожени. И ние се ожени. И след сватбата, той ме хвана за косата, сложи един лист и една химикалка, налегна метал върху химикалката на земята и каза, вижи, на първо место в моя живот е моя съпруг, на второ место е моето семейство, на трето место е не знам кой. Са моите деца или не знам какво беше. И на четвърто место е Бог. И тя пише, на първо место в моя живот е Бог. И почва бой. Рита я, бие я. Пиши, на първо место в моя живот е Бог. Бой, какво да правя? Викам, аз не мога да ти кажа, защото Господ ме е предупредил и ще ме отвърли, ако ти кажа да се разведеш. И викам, абе, огледай го този човек. Абе, този човек няма ни добри качества. Ама вика, той е агент от държавна сигурност. Вика, той е служител на държавна сигурност и пастирът ме запознава с този полицай, този милиционер и той ми вади душата си. Ама няма ни добри качества. А, има много добри качества. Честен е, искрен е и така нататък. Минаха години, виждам тази сестра с едно момиче на около 10 години в Конгрешанската църква. Започнала е там да ходи. Разсърдила се една другия пастир, който е запознал с нея. Сестро, какво стана? Разведих? О, не ви, мъжа ми повярва. Чувате ли какво стана? Ще изведеш един бой, но мъжа ти да повярва. И какво ще стане? Обаче, защо е повярна? Ако тя беше писала на първо место в моя живот е мъжа ми, на второ семейство и така нататък, щеше ли той да повярва? И той нямаше да повярва и тя щеше да отстъпи от вярата. Когато става въпрос за вярата, за Господ, нема жена, нема мъж, нема баща, нема майка. Нема крачка назад. Няма Исус. Бог, това е. И тогава има победа. Ако има някой по този въпрос, имате думата, брат Христо сигурно може би си изкаже. Брат Куличев. Не по този въпрос, не по друг въпрос. А, друг въпрос. Мога ли аз да кажа нещо? Кажи. Може ли да прославя Бога? Може ли да прославя Бога? Разбира се. Искам да прославя, че в четвъртък вечерта се отрича в помирния договор. Слава на Бога! Радвам се! И радвам се да те виждам тук често. Не от време на време, а редовно. Защото предлагаш много хубави песни. Да знаеш, че това, което предлагаш, тия песни са, може би, така те нуди и Святия Дух и каза, ги пееме от сърце и са наистина чудесни песни. Кажи, братки, кой ти гръг? Ако ми разрешиш, аз ще го прочета, да не се направиш. Да, прочети го. Това е 7 глава на Римляни, от 18 стих надолу, пише следното. Апостол Павел говори. Аз зная, че в мене, чрез плътта ми, не живее доброто,
Защото желание за добро има у мене, но да го върша не намирам сили. Защото за доброто, което искам, защото не доброто, което искам правя, а злото, което не искам, не го върша. А щом върша това, що не искам, не аз го върша вече, а грехът, който живее в мене. И тъй намирам у себе си такъв закон, че когато искам да върша доброто, злото стои до мене. Защото с вътрешния си човек намирам услада в закона Божий, но в членовете си виждам друг закон, който воюва против закона на моя ум и ме прави пленник на греховния закон, що е в членовете ми. Нещастен аз човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт? Благодаря на моя Бог, че с Исуса Христа за нашия Господ и Той сам аз с ума си служа на Божия закон, а с плътта на греховния закон. Кой беше това? Седма глава на Римляни от 18 стих надолу. Това е висшата математика на вярата и викам аз. Защото светия апостол Павел пише, че има грях в него, пък ума му трябва да е Христов, пък ума му нещо друго. Ако можеш, така. И тук аз така си мисля, това споделя, нали, не казвам, че като мое мнение, че той говори без благодата е нищо. И защото едно от определението на благодата беше, брат Димитрий има точно определение за благодата, което съм го забрал, обаче ти от теб съм запомнил друго, че благодата е сила да не грешим. Когато решим и да вършим добро, когато ние решим и искаме да се правим на добри, тогава злото стои пред нас. И ни нуди да направим злото. А в началото четахме, че зло творниците ще бъдат изтребени. И дявола знае това стих, по-добре от нас. Ние не го знаем, но той го знае. И кара християните да вършат зло, за да бъдат изтребени. А християните си казват, о, нямам проблем. Аз съм християнин, хода на църква, пея песни, обаче като върши зло, ще бъдеш изтребен. Това е истина. Християнин, мюсюлманин, който върши зло, ще бъде изтребен. И затова този дух на този свят те кара да не вършиш доброто, а да вършиш злото. И не намирам в себе си сила да върша добро. Тогава какво да правим? Добре каза брат Христо. Търсиме Божията благодат. Господи, искам да направя това добро, но не имам сили. Искам да дам на този сиромах, но не имам пари. Парите ще дойдат и силите ще дойдат. Тогава не аз, казва апостол Павел, а Христос живее и прави доброто чрез мен. Ние трябва да разберем, че всяко добро, което ние сме направили, сме го направили под влияние на Божия Дух. А другите добрини, които ние си въобразяваме, че правим, нали, една добрина, която комунистическата власт в България за България направи, че построи 6400 язовири. И тия 6400 язовири ще дойде време да ни издават в България. Защо? Защото нечестивия върши нетрайна работа. Не върши добра работа. В очите ни е много голема работа. Тия язовири. Не дай си Боже да се скъса този язовир там на Искър. На Александър Невски 3 метра вода. Така се е числили. Не дай си Боже, Господ да ни пази. Затова, когато ние правим некое добро, то много често може да се превърне в зло. Аз съм слушал пастир да разказва за един пример. В тяхната църква имало, методистската църква, едно семейство, което било много бедно.
И той получава в църквата пари, които да се раздадат на бедни хора. И той казва, ако ги раздам на бедните по-малко, ще ги издадат, ще ги изпият. Дадох тия пари за това семейство. Всички. И те си купиха нова кола. И знаете ли какво става? На един прелет влака ги удари и ги изтрепи. Вие разбирате ли, пастир, какво добро е направил? Да загине цяло семейство. Защо? Защото пастир не трябваше да попита, Господи, тия пари, къде да ги дам? На кого да ги дам? А не да си купува кола. Нали, не е моя работа да го съда, но човека казва, казвам ви, това се случи в моя живот. Затова ви казвам, че вие, които казвате, ще направят това и това добро, ако го правите без Бога, дявола ще го направи за зло. Лукавия ще го направи за зло. Вие си мислите, че правите добро. Тогава какво да прави? Това, което казва апостол Павел. Христос върши делата чрез мен. И сега не аз, а Христос живее в мен и Той върши делата чрез мен. Аз съм само в ръцете на един инструмент. Един ден, не знам какво беше станал някои церели и мен ме величаяха хората там в Елизиатна църква и аз им казвам. Исус казва, и когато извършите всичко това, изцелите бол и възкресите мъртви, казвайте, аз съм един недостоен слуга на Господа. А, не, брат Пешко, ти си достоен. Абе, вие чувате ли, че съм недостоен? Не, не, ти си достоен. Защо? Защото така са ги научили. Така са ги научили те, благодарение на техното благочестие. И са забравили. И аз продължавам да им говоря. Абе, момчета, апостол Павел и апостол Йоан казаха на един хром, който седеше там пред църква. Злато и сребро няма, но това, което имаме, това ти дава. В името на Исус, стани и ходи. И народа се струпа около тех и каза, ето ви, това са, нали, велики хора, богове и така нататък. А той какво каже? Мъже и сиралтяни, какво се взирате в нас? Какво се взирате в нас? Да не би ние с нашето благочестие да извършихме това, това дело. Исуса Христа Назарянина, когото вие разпрахте, когото вие предавате, той извърши това. Той ви. Господ Исус Христос казва, ако с Божия дух бесове изгонват, ако с Божия дух дошло е до вас небесното царство, той, Сина Божий, не казва, аз извърших това, а Божия дух го извърши. А ние казвам, аз направих това, аз ходих там, аз направих, е, какво ти си направил, е, човече? Какво си направил, ако Господ не е с тебе? Ако Господ не е с мене, какво става от мен? Една купчина пръст. Нема ли го Господ, аз няма да мога да диша. Защото самото ни дихание на нас е от Господ. Това, че дишаме, това е от Господ. Най-уникалният процес. А не вярващите не го разбират това нещо и казват, а, за какво ми е Господ? За какво ми? Ама като закъсат, тогава почват да търсят Господ. Така, брат Христо, ние сме едни с тебе недостойни слуги на Господ. Съгласен? Да. Защото го сънувах, че иска да говори с мен и аз му казвам, после, после ще говори. Сигурно това си искал да питаш. А, друго искам. Добре. Сега ще се молим. Има ли други въпроси или изказвания? Един път в месеца
Съгласни ли сте така да се... Да не се чете Словото Божие, свидетелства, отговори, въпроси, защото много хора ги вълнуват тези въпроси. А няма кой да им отговори. Ние си четеме наред, проповядваме. А Свети Нил Миротучиви казва, а в последно време човеците ще проповядват, ще си събират на конференции, ще решават, ще говорят. И няма вика да намерят ни началото, ни на края. Ни края. А началото и края е Бог. Ще говорят и този Дейвид Уилкерсън казва. Ще говорят, говориме, резултата е много мала. Спържат, казва. Ние пастирите, говориме, но резултата е много мала. Защото не изговорене става. А чухте в начало. Не с мъдростта на този свят. Тук в тази Библия е написана първенците. Ама в другата майче пише управници. Управниците в този свят не познаха истината. Не познаха светлината. И те предадоха на разпятие началника на светлината. И така, без Божията благодат сме нищо. Каквото и да правим. Това не означава, че нищо не трябва да правим. Трябва да четем Библията. Извинайте, че ще ви кажа това пример, но така ми каза човека, ще се молим за брат. Той е в Лондон. Там работи. Иска да се ожени. Не може да си намери подходяща съпруга. Излезе ли с някоя момиче, с някоя жена, тя иска да я заведе от тях и да правят секс. Това ми каза, че. И започва да излиза с едно момиче от църквата и тя му се обажда по телефона. И казва, дома съм си, съблекнах се чисто, гола и дечак. Ти какво правиш? И аз си отговарям. Момента чета Библията и тя праз затвори. Вие разбирате ли къде е тръгнал света? Къде върви този свят? Това не са атеисти, безбожници. И за тях няма проблем. Това е живота. Това е живота. Света върви към гибел. Всичко показва тия урагани, тия торнада, тия земетресения, всеки ден земетресения, всеки ден. Исус казва, ще чуете. Това е начало на Бог. Ето, наближава. Какво трябва да бъде? Какъв трябва да бъде нашия живот? Какво казва апостол? Търсете онова освещение, без което никой няма да влезне в Небесното царство. Защото нищо нечисто няма да влезне в него. И аз ви повтарам. Слушала ли една сестра от Стара Загора? Брат Петре, какви ги говориш? Какво бе сестра? Нищо нечисто нямало да влезне в Небесното царство. Ще влезне, брате, ще влезне! Викам, добре, ти разчита на това, че влезе. Какво искаш да кажеш? Да се откажа от това слово и да вярвам на теб ли? На теб ли да ти вярвам? Където твоя пастир ти е казал, не се притеснявай. Аз колко жени съм преминал, па голема работа. Не се притеснявай. Не се притеснявай. Добре, нужди. Тук ще ги прочита първо. Бех решил днеска да бъда много кратък, обаче нищо не се получи. Да се помоли... Не трябва да има режисура. Не трябва. Бог действа. Аз съм виждал, когато проповядват американците, на първия ред седи някой и държи. Е толкова големи цифри. И на тях пише 10 минути. Минат 10 минути и го показвам. 5 минути,
да се съобразява, че има още 10 минути и да мъква. Защото мое цяла рожда говори. Ама се губи благодатта. Ние си спомняме с брат Димитър, малкият слон на Първа Евангелска от 2 часа до 12 до 1 през нощта. Също беше и у нас. Покойните сестра Пенка Желева, другите от нас до Витушка пеша, защото са до 1 часа долу. Скъпи Господи, моля те, помогни ми да приема съдбата си. Когато бях на 25 години се разведох, тогава нямах понятие от Божията истина. Не знаех какво правя. Сега разбирам, че който се ожени за разведена, той прелюбодейства. Лука 16:18. Копнежът на сърцето ми е винаги бил да си имам другар, но не съм сама. Сега разбирам, че ти не благоволяваш в това. Много е голям този залък за мен. Моля ви, брати и сестри, молете се за мен. Бог да ми даде смирение и разбиране. Знам, че той ми мисли доброто, но защо да съм сама? Моля за помощ. Сестра Елена, не разбирам защо Бог ме обрича на самота. Защо? Ами не те обрича на самота, апостол Павел казва, ние го казах, ако не сте били венчани, ако не сте се обрекли, ако сте се разделили, ако той е бил невярваш, апостол Павел казва, че брата и сестрата не са поробени под брачния закон. Те могат да се оженят или омъжат, но има едно условие. Само в Господа. Само в Господа. Този мъж трябва да бъде християнин. Или тази жена трябва да бъде християнин. Само в Господа. Но продължава и казва. Но аз ви щадя, защото ще имате грижи. И тая жена, която се омъжи, ще се грижи за мъжа си. А она, която не се омъжи, ще се грижи за Господа. А времето е кратко. А времето е кратко. Но който не може да се въздържа, казва апостола, да се жени, да се омъжва. Защото е по-добре да се мъжат, отколко да се разжегват. Това са думите му към Тимотей. Така че, сестро, Бог може да ти намери другар, но той трябва да бъде вярващ. Той трябва да бъде вярващ. Ние знаем много случаи вече по църквите евангелските има, които се момичите се ожениха за разведени мъже. Разведени жени се ожениха за ергени. Господ ги благослави. Да се помолим за съпруг на Криси, който да е сериозен, здравост. О, чакай, не е така, грешка. Да се помолим за съпругът ми Краси, който е със сериозен здравословен проблем. Амин. Моля ви да се помолим за моята Леля Хрипсиме. Има разсейки от рак на дебелите дробове. Да й даде Господ спасително покаяние и изцеление. Хрип си ме. Господи Исусе, помивай Васил, съпруга ми, и цери черния дроб и бъбреците, усили вярата му, сестра Розалия. Да се помолим и за брат Тодор Патриков, той е в Хисара, има проблеми с черния дроб и с жлъчката, може би и с бъбреците, Господ да му даде изцеление. Моля цялата църква
да се помоли за синът ми, Руменчо, Бог да му премахне от него всяка шизофрения. Също да се за Троянка и за мен. Че нощно време не мога да спя. Бог да снабди всяка нужда. Амин. Светомир, 28 годишен, болен от рак на белия дроб. Вярва в Господ и е в болница в Англия. Милост за Светомир, Господи. Нека се веселят небесата и нека се радва земята пред Господ, защото Той иде, ще съди света с правда и племената във верността си. Псалом 96. Моля ви, мили брати и сестри, скъпи брати и сестри, помолете се за Боян Александров Бонев, 18 годишен. Бог да го благослови и на мястото на злото да дойде доброто, защото Бог може всичко. В името на Исус, нашият Изкупител, вечна слава. Амин. Това са нуждите. Брат Сашо го нема, да се молим за неговите проблеми, да се помирят с брат си, с майка си, да настане мир в техния дом и той търси съпруга да се ожени. Има и такива сестри, които търсят съпруг да се омъжи. Бог да ги благослови. Също от Англия и се обади този Красимир и иска да се ожени за вярващо момиче, за вярваща жена. Също от Англия Кавина иска да си намери другар в живота, да бъде вярващ мъж. Възможно е, ако Господ иска да ги събере, той търси вярваща жена, тя търси вярващ мъж, ако е Божията воля, да си съберат. Ще се молим и за Николай да излезнат от бабата или майката отпред, да седне с една дрешка, първо за него, от Костин Брод. Николай, елате напред с дрешката. Ще помоля брат Количев да помага тази дреха. Не, носите ли дреха? Тя е тука. Добре. Да я помажеш. Моля ви се на 30 години. Да. А жени? Жени, да. С дете. С дете. И има проблем. Психичен проблем. Господ да прогони този дух от Николай. И сега, да? Може да им бахме на помисля, промени се, не просто бъркане. Диагнозата е сбъркане. Но проблема е духовен. Нека се молим. А искаш ти да се помолиш за Николай, има проблем с не с детето и веднъж се става нервно нещо. Нека се молим. Благодарим ти, че може да чакаме и всякъде, за всяка нужда да се опаща. Милост Господи. И заставаме в името на Господ Исус Христос, Той е Сина, а Той ни казва, каквото и да искаме от Него, като вярваме, ще ни бъде. Но ти се молиш за този човек и не знаем причината, но ти знаеш всичко. Но не знаем, че Господ Исус Христос е умрял за неговите престъпления и понесъл неговите болести в своите рамки. Сега ти се молим
името на Господа Исус Христос, да покажеш милостивото към Божия нас, което в твоята трудна и стремяване на Неговото тяло, обрива и се молим да те да бъде напълно в това души рухави болести, които починяваш тези страдания. Заповядваме ти, Фрайд, на Господ, на Исус Христос. Напусни Неговия дух. Амин. Напусни Неговия дух. Амин. Напусни Неговата душа. Амин. Напусни Неговия дух. Амин. Напусни Неговия дом. Амин. И го оставяме под кръвта на Господ Исус Христос. И ти нямаш нито дял, нито участие в друг ред Бога. Отива там като Бога подал място за теб. И се връща и излъв. И обрежда и никакво за душа. В името на Отца и Сина изповядаме съвършено здраве за слава на Господ Исус Христос. Почивай и спати Сина на Ангел, който да съхранява този дар. Да не се докосва до Твое тело, докато си изкупил чрез Твое възкресение на Голгофския кръст, да бъде храм на Святия. В името на Отца, благотворим Ти, Отче Благи, Твоята благост да бъде в храм. В името на Отца, и Сина и Святия, помазанието на Святия да бъде с дрехата и като се положи на тялото да бъде съвършено и усилено за слава на Господ Исус Христос. Амин. Казвам. Значи, виждам детска играчка, черен парен лаком. Има ли такава детска играчка в Ръхна? Черен парен лаком. И има ли съвърч? А? Има ли съвърч? Купували сме такива, ама ние сме си купували. Влак. Да, влак. Да. Само локомотива ви... Трябва да го хвърлите течаща вода. Трябва да го хвърлите, ами, на, вижте там, в подоловете на кристалите е пълно с играчки. Пълно. И не знаете кои хора дават ти играчки. Казвам ви пастира на Стефан Цаци, детето му, тя го знае. Детето му болно, краката нещо не може да върви. Молим ми се и аз виждам един слот, слот. Викам, има ли такава играчка? Има. Дай да я види. Даде слотчето, разпори го, вътре мърсотие в слотчето. Кой му го подари? Еми на рождения му ден. На рождения ден на детето. И това дете, какви сте хора? Зли, които творят зло. Магиосници, които ще бъдат изтребени. Ама детето страда. И той е пастир. Костин брат, Стефан Цаци. Детето му не е добър. Значи виждам един вентилатор, да, през тези минути с защита на мрежа са такава, работите на работа. А вентилатора, какво може да означава? Чист въздух, духовна атмосфера, около него духовна атмосфера. Дайте да прочетем нещо от псалми, преди да си легне. Също така, бъдете много внимателни към такива хора, към това момче. Защото... Добре, ще го помазим, брат. Остави. Да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че имаме възможност по всяко време на денонощието да идваме при тебе с нашите просби, с нашите молитви. Моля ти да ни помилваш, да ни благословиш и да чуеш молитвите ни за тези нужди. Тези бележки преди да бъдат написани, ти ги знаеш нуждите, Господи. Ти знаеш всяка нужда, но си поставил условие. Който приеме Сина, който вярва в Сина, който повярва и се кръсти. И ние те молим, ако тези хора не са кръстени, ако не са повярвали, помогни им да повярват. Привлечи ги към себе си, защото си казал,
Владико, че ако отец ми не привлече някого към себе си, той не може да повярва. Затова те молим и тия души да ги привлечеш към себе си и да ги цариш. Молим и те за сестра Ганка и нейния внук Димитър. Развържи го от тия натрапчеви мисли. Молим и те за брат Николай. Моля те да го очистиш, да го осветиш ума му, сърцето му да бъде чист. Благослови него и делата на ръцете му. Благослови сестра Цветанка и Цария, защото е прекалила с тежестите, които е носила. Благослови сестра Розали, нейния съпруг Васил, привлечи го и цари го. Молим и те за нейната дъщеря, Господи, и милост за тая душа. Алилуя! Лукави я измъчва, тероризира я, насилва я и ти обикаляше Юдея и Самария и освобождаваше насилваните от дявола. Влез в дома на сестра Розалия. Освободи и развържи Кристина от това насилие. Моля те, благослови брат Йордан, развържи го, освободи го. Моля те, освободи сестра Милена от това отчаяние. Промисли, Господи, да си има другар в живота, да създаде здраво християнско семейство и цари сестра Елия, сестра Йоанна и цари ги, и цари щитовидните им жлези, и цари брат Патриков, Тодор Патриков, и цари Черния Мудров. Молим те, Господи, за брат Иван, сестра Мария и целият дом. Молим те за Владимир и брат му Кирил. Освободи Кирил от този демон на хазарт. Развържи го, пусти го на свобода. Господи, мини сега от глава на глава. Молим те за Елеонора. Молим те за сестра Ели. Елка, милост, Господи, за това и щастно сираче, помилвай го, него и баба му, Господи, сили им дай. Молим ти за всеки един от нас, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, с Твоята сила, в името на Господ Исус Христос, Душе святи и царявай, премахвай безсъние, изцерявай и премахвай главоболие, изцерявай синузити, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай бели дробове и трахеи, изцерявай панкреаси, стомаси, черва, изцерявай отделителна система, бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай кости и стави. Изцерявай кожни заболявания, изцерявай молимите и душевни заболявания. Такива като Николай, които са депресирани, измъчвани. Молимите, развържи ги. Изцерявай нервно болни, на които нервите са напрегнати. Изцерявай ги. Ония, които нямат мир в душите си, да намерят мир при Тебе, да се покаят, да дойдат и да се обърнат, за да бъдат простени греховете им, заличени греховете им и телата им и царени. Амин. Господи, молим Ти за тия 30% българи, които имат този шанс, тая възможност да те намерят и да спасат душите си. Привлечи ги към себе си. За нас това е невъзможно. Но за теб в един миг можеш да спасиш хиляди. Ето аз вярвам на тия думи, когато стана големото земетресение във Вранча, през нощта сънувах, че чувам този глас от небето. Всеки, който призова името ми и каза: милост, Господи,
записах имената им в книгата на живота. Помогни ти 30%, ако имат шанс българи да бъдат спасени, да призоват името ти, за да бъдат записани имената им в книгата на живота. Смили си за всеки един от нас. Благослови страната ни, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, урагани. Молиме те, давай ни дъжд на време. Господи, молиме те за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят, там където са. Посети ги. Алилуя. Привлечи ги към себе си. Спаси душите и помагай им, защото са странници в чужди страни. Помилвай, Господи, сираци, вдовици, сиромаси. Бъди милостив към ония, които се смиряват пред Теб и които са послушни на Твоето Слово. Алилуя. Говори ни и занапред в сън, в нощно видение, чрез дарбите на Духа. Говори на народа си, Господи, за да бъдем будни и трезвени. Да, Господи. За да не заспим като Лаодикия, която казваше: всичко си имам. А ти каза, че ангела на Лаодикия е гол и бос, и има и сляп, и глух, и има нужда да прогледне. Да не бъдем и ние, християните, слепи и глухи, но да чуваме Твоя глас, да виждаме Твоите дела около нас. Смили се над страната ни и народа ни, молиме те за ония, които страдат, молиме те за Петя и цели окото и коляното и, но най-вече я привлечи към себе си и да повярва и да бъде спасена душата и Господи. Молиме те за всички Твои люди, молиме те за Павел, молиме те за деца, внуци, мъже, жени и други роднини. Амин. Където няма мир в тия семейства, дявола да бъде свързан. И в тия християнски семейства да настане мир и радост. Децата с радост да се покоряват на родителите. Жените с радост да се покоряват на мъжете си и да не налагат волята си, защото се молят: Господи, да бъде волята ти, както на небето, тъй и на земята, а искаш да бъде тяхната воля. Подари им спасително покаяние, осъзнаване, за да настане мир по домовете на християните. Бъди милостив към нас грешните. И ето сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святий и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас
припомня делата и страда, и безполебам, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнес на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да са живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа ти, Господа, животворящия, който до цай хожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който ходи сред народите, пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо молитва. Господи Исусе Христе, ние Ти благодарим за всичко това, което правиш за нас. Самия факт, че сме събрани в тази църква и знаем, че Ти присъстваш тук, това ни радва изключително много и ни кара да се чувстваме силни, защото Ти си силен, Господи, Ти си мощен и всемогъщ и Ти ни даваш сила над силата на врага и над силата на болестите. И тези дрехи, които тук са поставени с надежда от онези, които са ги предали, да се молим за тях. Ние вярваме, че Ти ще посетиш тези дрехи и с Твоето мощно помазание, когато бъдат поставени върху телата на болните, те ще се изцерят. Благодарим Ти, Господи, че ще сториш това. Амин. Вярваме, че само Ти можеш да го направиш, защото без Тебе ние нищо не можем да сторим. Посети и нас, бедните и грешни, Амин. Безполезни твари, които обаче вярват в Тебе и знаят, че каквото попросят в Твое име, ще им бъде. Затова бъди милостив към нас, грешните, и ни води по пътя, по който Ти искаш, и ни прави такива, каквито Ти искаш да бъдем. Благодарим Ти за това, Господи. Благодарим Ти за Твоето величие. Благодарим Ти за Твоята слава. Благодарим Ти за всички Твои благодеяния. Амин. Амин. Така, да седнем и да чуем, ако има откровение. Имам само едно видение за сирачето, което споменах в началото. Един цик, брат Петре, е такъв цик се отваря така, отваря за това. Отворен до некъде и тръгва нагоре, надолу, нагоре. Еми то още е бебе, нищо не мога да кажа. Отварят цик, отварят се нещо за това дете, след това се затварят. Трябва да внимавате как се молите за него. Господ да го пази. По-свече децата. Значи през седмицата за Елеонора имах едно видение. Още миналата събота, като излязахме от църквата и сестра Елка ме помоли така да се моля и да имам в молитва и виждам една жаба, която скача. А сега, когато се молихме, виждам едно много малко кученце, което дружелюбно маха опашка. Това виждам. Не лая, но маха опашка. Жабата е символ на лъже пророчество. Не се опитвайте да пророкувате за това дете, защото ще изговорите лъжа и Господ каза всички пророци, лъже пророци ще бъдат изтребени. Ако имате нещо от Бога, говорете. Ако нямате, мълчете. Аз знам, че от самочувствие това дете ще стане велика, нали, пастирка или нещо такова. Не говорете такива неща, защото ще ви шамароса Господ. За тази сестра, която е разведена, иска да си намери мъж, виждам една лодка в тих водоем. В лодката седи една жена с забратка. Но лодката седи във водоем. Не е на брега, а е вътре във водоема. В домашна църква, където все още сестрите не са свалили покривалата, ще срещнеш твоя
това да е съпруг. В домашна църква. Аз знам един такъв случай, викнаха ми в 3 часа през нощта, пият се, карат се, в младост 3, отивам, какво бе и какво става? Еми ето го, късат си дрехите, фърля ги из прозорци, бие децата мене, айде направи едно кафе. Кажи сега как се жени. И отивам, вика, в една домашна група, влизам и я виждам. И чува, тая, тая, и от Господ ли? Господи, що я пиеш сега и що се кажа? Абе, не знам бе, брат Петър, не знам. Не знам. Сега да се помолим, помолихте се. И той вижда една помолечка, толкова голема, излиза от главата му. Излиза от главата му. Какво е това? Демон. Демон се мъква между мъжа и жената и почва да се кара. Не давайте място на дявола. Айде викам сега се прегърнете, айде се целунете, целунаха се, прегърнаха се. Извинай, брат Петър, че те викаме в 3 часа през нощта сега да се оправяме, тук се караме и се бием. Човека си извинява, дойде, докараме с колата. Разбирате ли, не давайте място на дявола. Знам какво става. Жената иска да си наложи волята, не може да си наложиш. Разбери го това, един път завинам. Жените не може да си налагате волята на мъжете. Всеки такъв опит е осъден от Господ. Ама аз съм права. И да си права, пак не си права. Защото това, което ти мислиш, че си права, Господ може да го направи криво. И това, което мислиш, че мъжът ти е крив, Бог може да го направи право. Той променя неща. А иска жените да се покарат, мъжете да си обичат жените, да не гледат по чужди жени, а да си обичат жените, да си обичат децата. И тогава има ли. Казвам. За Николай този с психичната обремененост го казах. Черния локомотив парен, детска играчка. Ако намерите такъв черен локомотив и свърлете го от къщата, нещо е направено на това момче. Но също така, ако откриете багети, и свърлете ги от дома ви, защото те ще ви докарат много, много притеснения, много страдания. И не се надявайте да намерите, нали, ние говорихме по този въпрос, много хора се заблуждават, особено мъжете, особено учените, с багетите, ще намерят съкровища, ще станат милионери. Тия пари носят проклетия и то страшна черна магия е изговорена върху такива пари, които ги търсят по планини. Даже самото отиване там, в това място, демоните идват върху вас и видят вас. Нямате работа в тия служения. Така за Йоанна. Виждам една монахиня. Отивай в манастир. Може някоя монахиня да се моли за нея, не знам. Възможно е някоя монахиня, приятел се твоя, да се моли за теб. Така, Кирил Хазарт. Значи виждам един барбарон. Нали знаеш кой е да, барбарон? Барбарон? Така, за 30% от вярващите българи, които Бог може да ги привлече и да ги защитава, виждам военен парад, на който маршируват войници в парадна униформа. Да бъдем будни и трезвени. Кораб плува по река. Кораба е прилича на Титаник с 4 комина. Кораба е църквата. За да бъдем будни и трезвени, трябва да бъдем в църквата. Ама не само тяло, а и духо. И за брат Йордан,
още в началото на службата, видях един сив плъх. Какво видя? Сив плъх, аз ти казах преди малко. Тук проблема е духовен, да брат ми. Трябва да се гони и чисто. Айде. Не може ли аз да се помогна? Може, разбира се. Айде. Искайте ви да намерите, каквото ще ми позволя. Има и между вас като човек, който колко и тим украсно младе камък и не смял колко и тъй. Вие, които сте ви най-младата блага, да по-колко повече ваше небесно сте, ще раде на тия, които искат от тези. Отче наш, който се обежда да се свети Твоето име, да дойде Твоето сърце, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Слава от нас на сърцни, дай ни вода вред и прости ни дълго да се върши, както и ние прощаваме на нашите длъжни, и ние вече в изкушение, но и прави няма сега. Господи, помогни на моето семейство, на майка ми, на баща ми, на сестра ми, на родинците, да се попая. Благослови утрешния ден, благослови ми и ми изцели за слава Божия, да ми обея и да ме употреби за слава Божия. Амин. Искам тя да помогна. Господи, смени си нас. Те си благодарим и ти за нейната промяна, за това, че е кротка вече, ни върши пакости. Но ние те молим, Господи, да подари спасително покаяние на майка й, за която ми откриваш, че тя се е занимава с окултизъм, с магиосничество, защото ако не се покая, ще гори във вечния огън. Чуй молитвите на деси за майки, за баща и за сестра й. Докарай майки до спасително покаяние. Моля те, съвършено и цари деси, да бъде здрав, съвършено, нормален член на нашето общество и на нашата църква. Амин. Значи за нея виждам слънчоглед. Добре прави, че гледа към слънцето и към Господ. А за майка и виждам горящи къщи, пожар, голям пожар. Голям пожар, тия, които си занимават тази работа, не си дават сметка какво, къде пътуват. Къде пътуват тия, дето се занимават с тия работа. С окултизъм, с не знам какво. Искам да ви предупредя. Преди два дни сънувах сън, че пътувам някъде за Западна България. И влака спря на Дундуков и Раковска и каза, ти си до тук, слизай, няма да минаваш улица Раковска на запад. Искам да ви кажа нещо, преди години сънувах сън, няма да минаваш Мария Луиза на запад. До Мария Луиза. Искам да ме помагаш. После е там ще те помаже, брат Димитър. Айде си. Няма да минаваш от Мария Луиза на запад. Един пастир ме помоли да отида до Света Тройца. Една жена болна от рак на гърдите да се помоля за нея. А на мене ми беше казано не минавай от Мария Луиза на запад. Аз не обърнах внимание на това предупреждение. И отидах. И забелязах, че по Константин Величков върви една след мене бяла и кара много бавно. Аз се усъмних, бяла загуба. И реших да я изпитам. И в един квадрат, където има тука блок, тука блок, тука блок и тука блок и тук има улица. И тръгнах от тая страна първо. Обикалям, жигулата върви по мен. Обикалям, жигулата върви по мен. Обикалям, жигулата върви по мен.
И тук на ъгъла на Константин Величков, тя е по Константин Величков, там е завоя на тройката беше, тая жигула залетя срещу мен да ми удари на тротуара. Обаче в последния момент, вече беше тъмно вечерно време, стълба, който поддържа мрежата на трамвая, беше поедисан черен и той не се виждаше. И само на 2 метра от стълба, вътре, тия убийци изкрещяха. Стълба! И той е завишал хора и леко се наклони, ще се да се удари стълба и най-си замин. Сега Господ ми каза от Раковски, на запад нема да отиваш. От Раковски. Улица Раковски. Викат ли те там некъде, на запад, в което и село Дая, в Перник, няма да ходиш. Сънувах сън. Казах ми. Решили са да ме примчват някакъв капан, че аз съм наркодилър. За да ме вкарам в затвор. Обаче, искам да ги предупреда. Народа казва, всяко куче, което ме е залаяло, е побесняло. Имах един списък, в който Господ ми казваше, записвай в тая книга, в този списък хора, които те заплашват. И записах 176 души. 76 преди 10-ти години не беха между живи. Не беха между живи. Разбиха ми апартамента, тая книга изчезна. Другите не знам къде са. Майор Румен Николов е казал на младежите от Конгрешанската църква. Всеки, който посегне на Петър Велев загива. Всеки. Аз сънувах сън. И живях нещо, което с духа си ни беше, извън тялото ни беше, но се намерих през Божия престол. И Бог Отец, Гореца на Вселената, ми каза, понеже си приел приятелство на твой един роден и възлюблен син, обикнах те и ще ти помага. Така че ние, които сега ви правите този номер, да ме изкарате наркодила, направете си добре сметка. Понеже майор Николов ми каза, 7 години затвор съм ти приготвил. След няколко години той влезна в затвора. 5 години го осъди. 5 години го осъдиха майор Николов. Така че да си правят сметка. Сега обаче съм решил да бъда послушен. Не ме карайте да отива по-далече от Раковска. То Раковска, ако има болни, страдащи, има нужди, там в дружба може. Тук, ако има болни, няма да дойде. Ще се покора, защото после може да изям шамар. Добре, брат Димитри, заповядай. Знаеш ли какво ми се казва? Който нож вади, от нож умира се. На Панчо му се казва, който нож вади, от нож умира. Магиосницата Мария Пиркова и направи магия, за да ме умори, тя остъпя умре. Каквато мерка мериш, или си мериш? Който гроб копае, яма копае, сам пада. И ще ти се притури, защо се притури, не знам. Да? Каквато мерка мериш, ще ти се отмери. И ще се притури, ама защо ще се притури, не знам. Господи, молим ми те за проблемите на Николай. Амин. И седи духа, душата и тялото. Амин. Всички болести, зли и чисти дух. Напуснете тялото. Амин. Напуснете душата. Напуснете духа му. Амин. Напуснете дома му. Амин. Господи, помилвай го и благослови го. И ви радостави душата му, здраве на тялото му и моля те, благослови го с другарка, с съпруга. Амин.
Слушаш ли такава рок музика? Слушаш ли? Еми, нямай. Треба да избереш това. Ритъма на рок музиката е ритъма на черната магия в Африка. И вие си карате дявол с тая рок музика в домове. Разберете го това. Очистете домове. Ми създателя на рок музиката казва, че се продава душата на дявола. И даваш ли душата на дявола? Участваш ли в черни магии? Изпали всички такива. Още един момент. Един момент си мога. Господи, моля те за това момче, той вижда около него на черна сянка. Това е демон, който го плаче. Ние те молим да го помилваш, да го разбереш и да го освободиш. Амин. Ако е воля да ти открие базата на този дявол, защо той го плаче, защо обикаля около него? Ние те молим да го простиш греховете, да го чистиш от всяка неправда и този дух на страх да напусне духа, душата и тялото му. Амин. Амин. Няма ли? Да отдем хвала на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота. Ще продължим нашите размишления. Книгата Откровение, 14 глава. Първите 13 стиха. И видях, и ето агнето стоеше на хълма Сион, и с него 144 хиляди, които носеха неговото име и името на неговият отец написано на челата им. И чух глас от небето, като глас от много води и като глас на силен гръм. Гласът, който чух, беше като гласът на свирачи, които свиреха с арфите си и те пееха като че нова песен пред престола и пред четирите живи същества и старците, и никой не можеше да научи песента освен 144 хиляди, които са били изкупени от земята. Те са онези, които не са се осверени с жени, защото са девственици. Те са, които следват агнето, където и да отиде, и те са били изкупени между човеците за първи плодове на Бога и на агнето. И в устата им не се намери лъжа. Те са непорочни. И видях друг ангел, че летеше посред небето, като имаше вечното благовестие, което да прогласи на обитателите на земята и на всички народи и племена, език и людям. И каза със силен глас: бойте се от Бога и въздавайте Нему слава, защото настана часът, когато Той ще съди
и поклонете се на него, на него и който е направил небето и земята, морето и водните извори. Един друг ангел, втори, следва се и сподери и казваше: падна, падна великият Вавилон, който напои всичките народи от виното на своето разпалено буствание. И друг, трети ангел вървеше подир тях и казваше със силен глас: ако някой се кани на звяра и на неговия образ и приема белега на челото си или на ръката си, той ще пие от виното на Божият гняв, което е приготвено на чисто в чашата на гнева му, и ще бъде мъчен с огън и жупел пред светите ангели и пред агнето, и димът от неговото мъчение ще се издига до вечни векове. И оние, които се кланят на звяра и на образа му, и те ще имат, няма да имат отдих ни ден, ни нощ, нито кой да е, който приема перегът на името му. Тук е нужно издържането на светиите, на тие, които пазят Божите заповеди и вярата в Исус. И чул глас от небето, който казваше: напиши: блажени от сега нататък мъртвите, които умират в Господа. Да, казва Духът, за да си починат от делата си, защото делата им следват подир тях. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очи благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкривай ни Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да ни даваш мъдрост и силата на Духа си, да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, когато Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. И Ти се молим, Отче благи, да благослови всеки един от нас. Според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, ние сме дошли пред Твоя благодатен престол в името на Твоя възлюбен Син. И Ти се молим, чрез Твоята сила, чрез Духа си, да действаш в живота на всеки един от нас. Нашия живот да бъде едно свидетелство за всичко това, което Ти си направил заради нас, чрез Твоят възлюбен Син. Благослови ни според Твоята благодат. Това молим в името на Христа. Амин. Сто четиридесет и четири хиляди, 12 по 12, както знаем, това беше тези люди, които са от Израилевия род, от всяко едно племе, 12 племена, 12 хиляди души от това племе. Това е една чудесна картина, която Бог ни дава, която обаче привлича много люди,
дори и Дънов, който ръководи Белото братство, той казва, че те са тези 144 и там използва тези кабала, изчислителните 4 по 4, 8 и 1, 9, 3, 3, 9, значи това се отнася за тях. А някои също християнски общества приемат, че те са само тези 134 хиляди. Имаше един брат, беше Драгнев, той беше в... А сега брата ми казваше, че той има там срещу един вярващ. От тези 144 имало двама в България, които били един в Северна България, един в Южна България и той бил един от тях. Както виждаме, всеки иска да се вреди в тези 144 хиляди. Какво казва Бог за тях? Изкупи от човеци от земята като първи плодове. Когато Израел е започвал с жертвата, първият сноп се пренасял в църквата, в дом, Божия дом и се издига свещеник, като вдига го пред Бога и благодари за всичко това, което казал, и той се издава в храмът. Именно от и всички плодове, първите плодове, тук казва някой превод, начатъкът, началото, когато започна плодовете, първото нещо, което е, отива да благодари на Бога в храма и ги дава на свещеника. Именно това ни казва слово, че тези 144 хиляди са първата люди, които са поженати в този свят и са първите плодове, които църквата принася. Но какво е характерно за тях? Те са онези, които не са се осквернили с жени. Ами тогава значи си тези всички не са били жени, защото не са се осквърняли с жена. Какво казва Словото? Какво да разбираме? Ами жените, те не могат да се оскърняват от жени, нали? Връзката между Бога и човекът е прообраз на бракът. Бог е сътворил жената и мъжът, те не са грешни. Благословението, което Бог дава на човекът е да се размножават. Какво иска да ни каже Бог тук? Те следваха какво? Агнето, където и да иде. Не следваха друго. Следваха агнето. Следваха неговата църква. Но има много църкви. Ако общуваш в църкви, които не са църквата, ти блудстваш. Ти се оскверняваш с жени. Това е духовната същност на нещата. Те не следваха църквите, не учените на църквите. През 1942 година, мисля, че беше и трета, няма значение това. Баща ми показа похани от дома един пастор, Цветанов се казваше, който ръководеше, проповедаше реформираните от седмия ден. Те са разделени на две. Реформираните имат, поддържат реформата, храната, откъ не употребят месо. Като вегетарианци обаче са от седмия ден, а другите си употребят месо, те не са реформирани.
така те са църква време на Светница около последната спирка на сега на 18-ти номер, до семинарията, там има Цветна градина, една улица, те са на номер 2 бяха, не, сега дали са там, не знам. Беше той със съпругата си от дома, баща ми ги покани на обед. И започнаме обеда, ама до 3 часа продължи разговора. И знаете ли накрая какво ни каза, след като баща ми говореше с него? Това е, вика, учението на нашата църква. Нема учението, което е благовестието, а учението на църквата. И сега има много учени на църкви. Ако вие ходите в такава църква, това учение, вие се осквернявате. Не сте девствен за Бога. Вие се осквернявате от тези жени. Защо? Зато тук е падна Вавилон. Тези църкви, които са се отклонили от Божието Слово, които не следват онова, което Бог казва в Словото си, те се осквя и отиваш в тази църква, която поддържа това учение, а не следва Словото, което Бог казва, ти се оскверняваш. Не си вдестен за Бога. А тук ни се казва, че едно от тези неща, което става, че Вавилон падна. Вавилон, какво значи? Какво стана в Вавилон? Какво беше характерно? Бог смеси езиците. Църква, която проповядва извън неща от Божието Слово, църква, която общува с този свят, за да се интегрира, за да бъде приета в този свят, тя проповядва нещо смесица. Това е Вавилон. И светът, и Христос. Не може ли към вас сега е такова времето? Няма времето си едно и също. Не се променя. И апостолът казва, падна Вавилон. Именно това църква, която проповядва Господ Исус Христос и въвежда учение, което е противно на Бога или смесва едното и другото заедно, това е Вавилон. Какво е характерно за Вавилон? Какво вижда в тази Вавилон пророк? Даниил. Колко пъти Вавилонската империя с нейните царе издава декрети да се почита Израилев Бог. Заповядва, дава заповед да се почита Израилев Бог. 4 пъти. Даниил. На същевременно принасят жертви на идола, дава нареждане да се почита и се покланят на Израилев Бог и след това прави изтокан и кара народа да се покланят на него. Ето смесец. Вавилон. Църква, която прави тази смесеца, е вавилонска. Тя пада. И всеки един, който поддържа такава църква, е именно във Вавилон. Няма нищо общо с тези избрани от Бога люди. И понеже се води битката в този свят, Бог илюстрира как трябва да се води благовестието. Първата вест, първият ангел. Тук се спомняват 3 ангела, които изявяват Божието благовестие. Какво ни казва първият ангел? И видях друг ангел, че летеше посред небето, който
който имаше вечното благовестие. И какво прогласява да е? Бойте се от Бога. Бойте се от Бога и поднасяйте на Него слава и на Него поклонение. Това е което Бог иска. Вечното благовестие. Бой се от Бога. Бойте ли се от Бога? Нима не се боим от Бога. Нямаме Божий страх. Ние сме фамилиарчени с Бога. Той е наш Отец, Небесния Бог. И както не си слушаме нашите бащи, така не слушаме и Бога. Основната идея в молитвите на пророците в Стария Завет, велик и страшни Бог. Той се страхува от Бога. Страхува се от Неговата святост. Страхува се от Неговата сила. Страхува се от Неговата мощ. Ама ние не имаме страх от Бога. Видиме в тези срещи, когато пророк Илия се среща с един петдесетник, казва: слугата ти се бои от Бога. Слугата ти се бои от Бога. Помните ли тази чудна песен на Дева Мария? За боящите се от Бога благе. Това е нашият Бог. И тук ангелът казва: бойте се от Бога, покланяйте му. Не на друг, на Бога Отца. Не другого. Това е благовестието. Ама може по този... Не може по този начин. То е казано на кого? Нема... Ама така е нашето учение. Вашето учение може да е всякакво. Бог казва, че него, на Него трябва да се покланяме, Него да славим и да Му даваме почет. Защото Той е сътворил всичко. Това е благовестие. Бойте се от Бога, покланяйте се на Бога, отдавайте Му слава, защото благодарение на Неговата мощ ние съществуваме. И тук вече вторият ангел, какво възвестява той? Че много от част от църквата е паднала. Падна Бавилон. Какво става? Когато една църква смесва светски начини и човешки начини за служение на Бога и поддържа светската власт и смесва Божието учение, тя е Вавилон. И тя именно действа в, мисля, че беше в книгата на пророк Еремия, казва: Вавилон беше златна чаша в ръцете на Господа, от което пиха людите и обезумяха. Това въздейства върху духовната същност на човека и той не знае какво да прави. И затова ангел предупреждава: има такова падение в църквата. Внимавайте на кого се покланяте и какво следвате. Защото третият ангел възвестява, че ще има наказание. Благовествате ли на людите, че ще има Божий съд, че ще има наказание? Не че само Бог е милостив, но их и наказва. Какво е наказанието? И тук е проблемът на вярващите. И тук е проблемът на людите. Ама защо Бог, нали, любов, що ни наказва? Бог не ни наказва, Бог ни предупреждава да не вършим грех, защото ще си носим последствията на греха. Защо Бог е верен, Бог е справедлив, Бог е праведен. Искам да запомните един стих, може два стиха там, от книгата Изход 34 глава, там беше 6, 7 и 8 стих, казвам.
Бог дълготърпелив, много милостив, прощава грехове беззаконни, но не обвинява виновният. Виновният ще си понесе вината. Защото ако обвинява виновният, това не е Бог, не е справедлив. А той е справедлив. Какво е наказанието? Святият Бог изпълва цялата вселена. А псалмопевецът казва 139-ти псалом, че е в дада. Той е там. Защото каза, ако отида в Шол и ти си там, ама там е като огън, който гори нечистотата, гори грехът. Грехът е гориво в Божията святост. Това е проблемът. Гориво в Божията святост. И аз съм грешник. Не съм спасен, не съм очистен чрез кръвта на Господ Исус Христос, но аз съм си вечен грешник. И той е вечен грешник, ще бъде вечно в допир с Божията святост. Ето го наказанието. И ще гори ден и нощ. Защото като си вечен грешник и се въвдопре с вечния свят Бог, а ти си грешник. Грехът гори. Ама ти си вечен грешник и си гориш вечно. И това е, което Христос представи и там е дадено в 5 глава на Евангелието от Матей. Христос говори за гиената огнена. Той говори за пъкъл. Той не говори за ад. Той говори винаги за пъкъл, гената огнена. Какво значи това гена огнена? Едно му ви е долу. Близо до потока Кедрон има долина, която е на пада се по жребия на Емон. Едно му ви е долу. Там са схвърляли умрели животни или заразени от особите и са хвърляли там. И за да се предотврати тази миризма и да се не появяват болести в Йерусалим, се запалва огън. Всички животни горят там. Там. И постоянно си гори и пуши. И за това нещо пише пророк Исаия. Тофет е отдавна приготвен с много дърва и огън и диханието Господне ще го запали. Това е за едно му ведол. И се нарича Тофет по-еврейски, което следва, че много от израелите, които са принасяли жертва на децата, са ги хвърлили в наджешението образ на Ваала, т.е. потяпени ръце, а вътре бил кух и се нагрявал с дърва до наджежаване и са хвърли децата върху тези прострени ръце и децата почвали да пискат и за да се замъгли, да може да се неутрализира този писък на пишащите деца, се били барабани, тофет. Това им и казва пророк Исаия, тофет е отдавна запален. И едно ведро постоянно гори. И се хвърят животни, всичко, за да може да се предотврат болестите и епидемии, всичко се хвърляло в огъня. Именно това постоянно горение взима Христос като образ, който се познава от неговите слушатели израелени и казва, гената, ако
Възкресника ще бъде хвърлен там. Постоянно ще гори, защото грехът гори в Божията святост. И това веста на третият ангел да внимават. Защото ако отхвърлиш Божието благовестие, смесиш своята вяра с ученията в този свят, ти си се отклонил и попадаш под осъждение, като грешниците, които постоянно ще горят в Божията святост. И тук става приключване на благовестието. Започва вече да се следващите глави и как Божието наказание почва да действа, понеже хората са отхвърли Божието благовестие. И тук е отехата на тези, които държат Божието Слово и истината за благовестието. Блажени от сега нататък мъртвите. Защо? Ще си починат. Ще бъдат освободени. Влизат в Божието какво? Почивка. Ако си спомнете, в четвърта глава, мисля, че беше посланието на апостол Павел към евреите, там каза, че за евреи остава една почивка. Тая почивка вече е за вярващ. Те влизат в Божията почивка. Ще си починат от всичко. Защо? Делата им ходят след тях. Ходят ли начин дела с нас? Ходят и добрите и лошите. Както не можеш да се отървеш от сянката си. Щом има слънце, има сянка. И като да се движиш, сянката е с тебе. Така и делата са или добри, или зли, но те си вървят с нас. Не можем да се отървем от тях. Ние сме ги извършили. А тук казва, делата ходят с тях. Тези свети, които умират за прослава на Божието благовестие, те си почиват вече. Това е разликата, която светът приема и онова, което мисли, че Сатана върши, като умре човек, ще го премахва. Ма той влиза в вечността, влиза в Божията почивка. Бог да ни благослови делата ни да следват нашия живот и да свидетелстват за онова, че Бог ни мъкнал от тинята на грехът и ни поставил в своето царство. Това е нашето наследство. Амин. Баща Небесен, сърдечно ти благодарим за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Света си Дух. Благодарим ти за това спасение, което ни подари Отче Благи и ти се молим, ръководи ни с Духът си, онова, което вършим, да бъде наистина за прослава на Твоята. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Алилуя. С чедата ни, с църквата си на това място, с Христовата църква в нашата страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на век. Амин. Амин.